гледам някакво предаване, някакви хора на някакъв остров. Даде маско си изгроня силен играч и бутнем отбора напред. Идва с китара Металика. Мене Металика ми е живота, аз съм. Това бях на една кратко от Джеймс Хетфилд и пих учаща на Джеймс Хетфилд. Барабон, барабон, тук е най-после фермера, който чака на да. Не знам, дойде ми на главата и просто си я казва. Тя казвам. нищо не означава. Да, ай, нищо, давай. Кой е на гости днеска? На гости днеска е човека, който е символ на фермата 9. Абсолютно. Съм сигурен, че като свърши фермата 9, който и да спечели, ние не знаем кой печели, хората ще го спомнят него. Мони, Екога... давай е общия кадър, те вече всички сетиха за кой говори. Те са видяли на тъм, така. <laughs> да. <laughs> така. Цар Петър, както му викам аз, между другото само един друг играч съм му казал цар, това беше победителя на Survivor Зоран. той беше цар Зоки, ти си цар Петър. Петре, добре си ни дошъл, mm. да, добре Д си ни дошъл. Как си ти? Добре за благодаря ви за поканата, аз между другото не бях чувал за, за надкаст. Мини ние фермата за първи път я покриваме тази -да. година, затова може би. Хванахте ли се? Че, не си не си че. от първи епизод. Върно ли? Фен от първи епизод. Върво ли? Да, вярно. Майко! Wow. Така че е да, на от началото плюхме, малко. Съда ви цялото да. развитие, кефа ви се от началото, така че. Говорим, да, но ти беше от начало малко като поплюхме. Не, а, не, че сме те плюли значи, много. Че, тук има един много интересен да. момент, защото аз ви харесах допреди да почне фермата. Не. После в един момент викам, харесваме ги тия момчета, още. А, сега всичко е наред. Вика, ако ме покажат, няма да дойда. Да. да. Не обърнахме повече. Да, да, После ти ставахме в То не бяхте само вие. Цялата социална среда в един момент разбира, че нещо май не е точно кака, така, както искат да им покажат, да ги насочат, да им внушат. Да, виж, да, ти си огромен играч си, за всяка но реалити си от тия дето много изпъкна. Да, да. И ние затова искахме... Ракетно сач. Да, тогава соч. ако те бяха изгодили на ония първия преврат деца е се заражи, това ще е да е страхотен ход. Аз осъзнах, че шоуто ще стане много по-скочо. Аз това го казах, те викат, mm -hmm. нали, те могат да изградят други хора, но вече прекалено късно за това. И осъзнах, че ще... Позалезе малко шоуто, но ще е да е страхотен ход. Наистина ще же е страхотен аз ход. Аз да го оцена и наистина аз нямах никакъв проблем, че някой иска да ме гони. Аз имах само един проблем. Да не ми клепат името. Кажи, ти си силен играч, ти си ми конкуренция. Не разбира се на мен, да го кажа на синхрон. Да каже, така и така, този не ме е и дразни ме, затова искам да го гона. Този е много силен и искам да го изгона, защото ми е голяма конкуренция и той ще ми повлияе на моя път във фермата. Супер, окей, адмирира. Ама да почнеш да ми говориш, той ни манипулира, той не знам си какво. А за цялото това нещо, което всички ме обвиняваха, нямаше едно доказателство. Хората ако си дават сметка и върнат лентата назад, все пак се видя черно-бял, че аз не дръпнах нито един да му кажа, бе, ти знаеш какво? еди кой си, еди какъв си. Да, аз в това се убедих. Това ми убедих. беше, на мен е целият проблем. Да, в това се убедих към края, особено като вече и гласувания се виждаше, че няма никакви оговорки там между вас. Никакви. Да, за 0. по кого да се стреля и така нататък. Никакви. Да. А, може би моето мнение е влияло на другите хора. Но... Не, може би това влияеш. Може би се чували. Не какво казвам и какво мисла, но не е било да наговарям някого, ти направи mm. това, ти направи така. Те, че са се повлиявали, то си зависи вече това от тях. Знаех, че влияя. Но не съм го правил с тази цел. Имаше една ситуация, в която си тръгваше, когато си тръгна Станислав. Тогава на охот ми беше да зададе въпроса за кой да гласуваме. За първи път. И аз им казах хора, гласувайте за когото искате. За мен Моя глас никога няма да отиде срещу Линда, защото Линда се представи безупречно. Ще отиде за човека, който се представи най-зле на арената. И за това, за мен това беше правилното решение. Не дали имаше е или жена, дали ми е приятел или неприятел. Е Просто видях човек, който беше първо бомба с закъснител в нашия отбор и вие видяхте как той в най-неподходящия момент я взриви тази бомба в... на първи съвет, излизайки на голямата арена, като по този начин той може да иска да уязви мен, но той уязви целият отбор. Като даде материал на канатица да има за какво да се хващат, това е страшен удар върху отбора. А ние реално влезнахме и започнахме да играем отборна игра. И тук вече отбора беше над нас. Такъв беше сезона. И за това тогава, за мен, виждайки, че примерно той не знае как да хване брадвата, хора, ако ще ходите в реалити формат, в който има брадвата, Тесла и Трион, поработете малко. Тоест, два фермата, ако ще е Просто поработете малко. Поне е. Петър, искам да се задържа тук за нещо много важно. Чакаме, питаме, вие знаете ли какво е макарон БГ, обаче те всички знаят. Такво да ги питаме? Ми... И Петър знае. Макарон БГ. Макарон БГ е ти ще с балони, ходиш на ресторанти, ходиш на почивки, ходиш на масажи, говориш с шеф Манче, вечераш с неделчо. Каквото ти се падне. А, в нагуспата максимума може да участва. Това е човек, беше ми на седалката. Това е макарон БГ. Значи всички знаят какво ти не знаеш какво. Купувате си, когато искате през декември, изпращат го като подарък със ето този плик, без да плащате допълнително, изпращат го на господин Неделчо, защото аз това ще му подаря. Той го вижда, отваря, вижда, скачане с бънджи от балон. Шубе. И го сменя с 10 степено меню при шеф Манчев. Мога ли? Можеш. Една година има да го смени. Всички са доволни. Перфектен подарък за Коля. А може ли ме тънко? Или трябва да цялата цена? Мога минеш тънко. 50% намаление, надказ 10%. Yes. А, когато казваш, че, че си гласувал тогава за който се представя най-злия не като приятел, защо ни направи същото, когато жорката се осра а, с а, ния бе, човек? Защо използва така Само, кажа, Ето, ния? Ето тогава, тогава и си помеча, ния... че ти ни играеш чак толкова стратегически, колкото ние тук постоянно подозирахме. Ще ви разочаровам. Махаш жорката, за... остава това... ния и ти си на финал, човек. Така. Най-голямата ми грешка в моята нишка на живота, наречена ферма до mm -hmm. тебе, се казва ния и то изгонването на ния, да, ния е да беше човек, който ако аз казвам нещо за пет минути с хиляди доводи от ляво и от ясно, ния казва едно изречение и това изречение е толкова изчерпателно, аз толкова и се възхищавах, че направо ми спираше и ума и дума, ние е страхотна, Ние е страхотна. Това беше най-голямата ми грешка, но, знаеки колко е тегава играта, знаеки колко физически елементи има, знаеки колко сме изтощени вече, защото хората не успяват, не успяват да разберат ние а, в какво физическо състояние се намираме. Да, Това не да са няма. първата или втората да, сенца, да. в които ти имаш още запаса на нутриентите, които са ти в кръвта. Ти вече си почти към финала и е много зле е положението, знаеки, че а, ние сме, а да прекрачим прага на финала, а, и да паднем от преди финала, да се сгромолясаме. И знаех, че риска е много голям. Съжалявам, че не поех този риск. Това беше най-голямата ми грешка. И не чисто стратегически, че ам, аз ще се задържа по-дълго в играта. Аз много добре осъзнавах, че това е най-верният ми човек. Много добре осъзнавах какво се круи зад гърба ми. Знаех кой е против мен, кой, е, а, кой при първо удобна възможност ще ме ще ми резне главата, mm. както така, този същия човек го каза, което беше абсурдно, но и това ще коментираме. И това го осъзнавах. И ме яд, че не поех този риск. И то не е да запада себе си, а защото другия човек не заслужаваше. Просто той не заслужаваше да стане. Дори да заслужаваше, ти пак трябваше да си опазиш ния. Ти, ти прекалено го гледаш, значи тук, саше ще стане ние, ще станем по-слаби. Първо, вие не съм сигурен, че да те ще станете толкова по-слаби. Uh -huh. Може би на тези игри там ати рай дето са по-атлетичните, може би да, но на фермерските, аз не мисля, че ще станете по-слаби. Ния в сравнение с другите жени, срещу които ще се бори, е по-силна, отколкото Жоро срещу другите мъже. Не, Това... че той е слаб, нали? но е, тя е по-силна като такова за мен. Така е, Заравнение. напълно съм съгласен. И ще ти кажа, обаче има един много тънък момент, в който ние все още имаше една създадена такава иллюзия, че Ореол. Георги е много силен. То се оказва всъщност, че не е чак толкова силен. Да, има взривна сила, но тя е необоздана. Ние това го видяхме когато аз играх срещу павката на играта с цепенето, в което той разцепи три пъти повече примерно, материал от мен, ама го разхвърля по целия терен, не му беше правилно калибриран и не можеше да, да овладее тази сила. За какво ти е сега тази сила, като имаш, като тя не е овладяна? Същото беше и при него. Ние го видяхме той как се проваля по на елементарни а, игри, които аз седи, гледам и не мога да повярвам, че там се правят такива грешки. Давам ти пример с лъка. Мишената им сложена от тук до камерата. Знаеш колко близо мишената бива? <сък> те слагат стрелата. <сък> ти, ти, да не си... Ми е там е, е там, е Ти да не си хваща лъг в живота си с затворни очи, ако го хванеш от 5 и стоеш от вече една 50. А те, знаете как... Как се улитат <сък> нагоре, нагоре, надолу? Стрелите имат три пера. Двете са така и едното е така. Двете <сък> пера са ти направени да са така, за да можеш да ги сложиш до тетивата и като изтръгнеш стрелата, тя да не се удари <сък> в лъка. Ма те не знаеш. Тия хора обръщат стрелата на обратно всеки път, стрелят стрелата, бега наляво, бега надясно. И няма М кой да им каже, аз го бях М тогава там, в вика не ще да паде, аз щях да стрелям с думи с техния лък. М и защото е, ще си трудно да се не съмнявам. Но, това винаги е беше. Много смешно стрелеше. вече не помня кое е. Те на... Да, те да, преди това на уборната там и Кенал стреляше смешно да. и. Да. Това ми не... изпускаше. А Кенан беше там на, на първата yeah, сцена, беше Аз yeah. бе. си, зна, бе. е yeah, да, yeah. си знам, бе, чакай, Кенан е голем си. Той е дали знам, лед отдолу. Ама оставете, ме, аз си знам. Планка. Те за това и качиха после кула, да лъжи стрелата му да пада в мишерата. Yeah, yeah, yeah. Кенан голяма. Чакай, не сме го покажали още на партиото, бе. О, oh, да. Парти правиш oh, на 16, на 16 декември? декември парти правим във военния клуб задължително си поканен и ако можеш наистина задължително, ела, се разцепим. Еми, то така постави ни да. нещата, аз нямам май право Да, на, на... военния клуб до остал 16 декември от 9 часа нататка татка. То избухнем. е грандиозно реалити парти, ще имаме и други хора от твоя сезон на ферм, ферма, защото не знаем други. От, ферна, от вашия сезон сме викнали пет човека, още не сме ги викнали, ти си първият поканен. Благодаря. да. Май да. Майдър. да, и от Игри на волята, от Ергена, от Къщна и Фенсетевър. Събираме са а, бе, всички реалити да. шоута на да. едно място. значи, да. на 16 декември военния куп там сме. Е, това е, заповядайте и вие купуйте билети. Чи Че има още. Дали казвам, че има още. Да, има още. Така, да, да. по покрай партито. Кое беше от твоите неща стратегия аз много искам всичко да ми кажеш, че стратегия знам че няма да ми го кажеш чакай чакай първо искам да виждам тук някакви готини напитки си пияте това е за теб съм ти сложил. Да, това да. е за теб газиранко. е това Взимай, е може. да а, сега ще ти отговоря на този въпрос той е много кефят. ама там историята трябва да е кът почна кът. от времето в което си кандидатствал за първи път. Нямаше реалити телевизия. Mm -hmm. Ще oh. върнем лентата. 90 и 7. E ka, če, а, кой набор беше ти? Май сме почти набор 82 години по-голям се. Да, смята е. Човек изглежда 10 години по-млад. Без mm -hmm. майтап. Даже... Благодаря. Благодаря ти. И си много Благодаря. здрав. Ти за игрите ще да си голямо попадение там. До сега задай ми, да ми това въпрос за да игрите след пол... малко. Добре, скачу. заповядай сега на... от 90-та година. да върнем нещата, лентата назад. Да. Има едно предаване, за което ти завиждам, М -м... което е в кръвта ми, не е в съзнанието ми от края на 90-те. Спомням си тогава, че гледах някакви такива а, сателитни телевизии, няма ли го помните това време? Едни сателитни, да. чини се вадеха, FastShare, TL2, Райу, но е такива някакви телевизии. ZDF, някакви немски. И там по едно време няма превод, няма нищо. Гледам някакво предаване, някакви хора на някакъв остров. Приключения, оцеляване, викам, леле, това колко яко, е, как го искам. Бил съм на 17-18, 16-17 съм бил, да кажем. Това е първообраза на Survivor. Survivor е най-голямата ми мечта. А, значи си много наясно. И на мене. И на мене е. е най-голямата -най ми мечта. Да. Ти пробва ли тогава? На... Бил съм на косм някой. Ей, Маре, ти можеш да си в моят сезон. Можех да съм и в твоя сезон. Най-ме че не бях в сезона. На Джеферович, на Вайл Не. Не? Предпоследния. Как? Това беше най близкия сервайвер до а, назорам, назорам. До американския да, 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 Това беше най близкия близкия сезон, доближаваш се до онзи сървайвър. Ти, ти си, си гледал американски сървайвъри. Ами, що ме е почнал още от 90-та година? Каква а, приятна изненада. Каква приятна изненада. Така, тогава си казах как го искам това нещо да ни се случи, и си викам, тук мамка му може ли да казвам? Казах ли го? М мамка му няма проблем. Но а, си викам, е, как искам това да ни се случи, Я аз съм в България, това няма да се случи. <сън> да. Минаха години и дойде, 26 и Survivor дойде. Хора, вие не можете да си представите какъв кеп изпитах, какво щастие, че ще имам възможността да кандидатствам не за нещо такова. Не, че ще ме вземат. Аз знаех, че там са хиляди хора, които кандидатстват. Но вече виждах, че имам възможност да изпълня тази моя огромна мечта. Тя до ден днес е огромна мечта. Знаете ли кой ми е любимия играч от Survivor? А от българските или от американските? Американските, разбира се, там истината. Ще Тобългар. ви кажа само първа буква. Да. М. Ра, uh, този бе, uh, бармана. Барман? Да. Русичкия барман. От кой сезон? Оф. Сега как му беше? смо беше бе а... М м може да е Мариано, може да ни познака. Не, бе, по не начин. Бе. Как А, познаковете? С Бостън Роб. А, така. А, а Бостън Роб, е, типа как ни обърка? Сега на въпроса за стратегията. Да, да, е, да, Как ни обърка? Да. Добре, бе, тоест, Добре е, то е. Добре, то е перфектно, значи да. си имаме абсолютно точно. Говорим Да. Не, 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 си бил на кастинг. Ле, ти си занев, колко ще те сте интересни в един отбор. То е много като теб, С същия характер, също така го прави като теб, както ти казваш. Аз не им казвам за кой да гласуват, но той просто го намеква и те гласуват и на където. И да, и същото, което те разпраха, те не искат да се, са... те не могат да се обърнат от теб, защото се чувстват, че ако тръгне срещу теб, е един вид срещу цялото племе, целият отбор. Същото беше в Таяк, ти не можеш да кажеш нещо срещу заедно, защото ти си един вид срещу целият отбор. И то всеки може да си го мисли това, ама никой не може да каже нищо, защото е вътре в отбора. Ти е... много сте близки. И двамата сте супер животни на арената. И двамата ги умеете тия неща. Браво. И двата, Браво! И, и двата браво, бяхте браво. човека отбор и ако тръгнат срещу теб, тръгнат срещу Много бора. се надявам да не е мъртъв вече в България Survivor. Ами, Много се надявам да е на команда да в момент и да се съживи. Май няма да има тази година, за съжаление. няма да, да, да има, май сил, кой... м -м. Няма сигурно. Кой... Mm. Няма, Но надявам се въобще да го даде ли ще го има. Дано да го има, защото това е най-великото шоу. Това е, ето това е стратегическа игра. М -м. Това е вие знаете историята на Survivor, реално това е първото реалити шоу и там след него се появява Big Brother. И те имат, не знам дали знаете, имат Survivor съди Big Brother. Че те държат правата върху такъв тип шоу. И тогава се води едно дълго дело. Това дело се печели от Big Brother. Защото. Съдята съ, отсъжда, че и двете са контролирана среда, но едната е открита, другата е закрита, което променя mm -hmm. изцяло шоуто. И от тук нататък се отварят вратите за всички реалити шоу Изобщо в, в световен идея. Да. И там се появява вече става бума. Но Survivor, това е най-сложната стратегичес... най стратегическа игра, в която наистина може да видиш истински стратегии и социална игра. Е, там е социалната игра. Mm -hmm. Велико е, велико, просто е, това е велико. Първо, че изпитание на дух и сила в, пълния му смисъл на думата. Второ, че наистина социалната игра е брутално важна. Тето, че без стратегия си за никъде. Не, ти заминаш една. Но, но на темата стратегии ще те разочаровам е. от гледна точка на това, е. че. Значи, тук повдигна ми надеждите и сега ще кажеш аз плазма. 50 на 50. Добре, айде, да. Пак е нещо. Аз съм от този тип хора, които нещата много бързо ми се случват процесите. Стратегията се ражда буквално за секунди. Ако сега ние трябва да пренесем тия две кенчета, аз вече знам къде ще ги преместа. Hmm. Но това не е намислено. Това се е случва сега при съм Анализирам колко камери имате, кой седи там зад полта, какво ще прави, знам къде е монитора, кога ще ме прехвърли на общ близък. Така че тия неща при мен се случват инстинктивно, не е намислено. И разликата в ам, фермата от всичките други реалити шоута е, че погледната повърхностно тя е едно състезание, като всички други. Но има един елемент, който го прави по-различно и прави магията на фермата и това е България. Защото хората припознават това шоу с техните най-мили корени, най-мили помисли за чудото а, България, за това, в което ние всички сме мечтали, тази история, която имаме назад във времето. И тези всичките ценности, те се вплитат във фермата. И това прави по-различно шоуто. И за това аз, влизайки в това шоу, не влизам, както бих влезнал в Сървайва. Аз влизам с друга настройка, защото аз също съм човек, който България е в сърцето му не креща патриотизъм, тихо го държа, но плача като виждам какво се случва. И това ме прави по там. Не, че аз не, не правя стратегии. Повярвайте ми, правя стратегии. Ага. Но тези стратегии не са намислени предварително. В случая стратегията беше когато ние влезнахме в... Във фермата ние не знаехме какво влизаме. Аз очаквам да отида в фермата 1-0. Да, да очак... фермата 2-0. Очакваш правилата от предната ферма. Да, при първата ферма, ушло, да. аз и знам, че си имам някакви умения, знам, че и физически не съм много зле и че ще се оправим. Пет битки, един също един, от мен си зависи. Обаче, влизайки в тази ферма, те никак такива ще са правилата. Казах ти, от тук сте отбор до края на преданието. Няма такива върши До края на преданието. Това го знаехме от самото начало, че до последните седмици последни, ние последни, ще сме отбор. И mm. в момента, на въпроси дали съм направил стратегия, в момента стратегията вече ми беше в главата, защото знаех, че единственият вариант ние да сме напред и аз да съм напред, е когато отбора е силен. Нямаме право на експерименти. Дай са тук като не ми харесва, ще го изгона веднага, защото ще ми е враг. Да, да, аз ако си изгонен силен играч и бутнем отбора напред, ние всички се обричаме. Mm. И, и има разлика, защото хора ми казват, добре, защо не поехте някакъв риск? Има разлика между премерен риск и хазартен риск. Първото ще да е хазартен риск, ако бях тръгнал с тази насока. Затова, да, имаше стратегия. Но тази стратегия не беше това, което говореха женски обграждане и вие го коментирахте много. много, много защото много е много яко. Ние дойде похвашахме после някой, като го, да. го осъзнаха, ни осъзнаваме Това е брилянтно, той наистина така а се безклюмира. го осъзнавах. Но не беше предизвикано. Аз осъзнавах колко добре се получават така нещата, но не го предизвиках така. Защото а, то се случи от само себе си, и при. Ако върнеш лентата назад излязаха първо излиза Моника. Mm -hmm. Тук ме хейтят една камара на род хора. Защо съм изгонил Моника? То не е. Сигурно ти, ще го и <сът> <сът> Да, да. Те тогава <сът> избора <сът> кой беше? Моника, ти е, Ти, еми. ти не я е изгони, ти, просто не го да. съвземи. Ама... Как да го съвземи? Да, по принцип ние това всички го осъзнаваме. Ама то тогава, тъй че те всички го суха за Моника? Да, и те no. това ми казват, то беше ясно, че Моника ще си тръгне, трябваше и ти, само да не го съжаляваш, то е ясно, че тя ще тръгне. Mm. Не е така. Ти, ако си в позицията, в която си и вярваш в тия неща, в които аз вярвам, ти трябва да дадеш примера. Ти трябва да го поведеш, ако ще си водач, no, ти аз... не можеш да следваш личния интерес. Защото ти така се сгромолясваш, ти така ставаш лицемера водач. Mm. Аз за Моника ти подкрепам. Макар, е, че мислях, че има шанс да дадеш заеми тогава, помня. Никакъв. Mm. Вие, не, вие не виждате мен много ме яд, че едита на Еми е много. Много бран. Mm -hmm. Еми е човек, хора. Еми, ти за мен си моят победител. Не знам какво ще се случи. Остава една седмица. Но Еми. За мен е тя човека, който трябва да спечели това състезание, защото тя е съвкупност от всички добродетели, които фермата проповядва вече 9 години. Тя ги носи. И най-интересното при нея е, че ако някому мене, примерно, ме обвиняваше, че се търса камери, искам да се показвам. Еми е обратно. Човека, който не му покаше за камери, не го интересува. Тя на нея това е инстинктивно. Ето, ще ви кажа нещо за Еми, което много малко хора го знаят. Тя е работила много време в щатите, на бригади от по 6 места, като е работила на 6 работи едновременно. Спяла е по 20 минути на денонощие, 7 в седмицата. Така 6 месеца изкара. Няма такава жена. Ей, хора, в, в, началото ти си викаш сега, сигурно това момиче ще поработи, поработи. Малко, един момент. Първа става, последна си ляга. Виждаме, че е я... фада, деци викат имате ядне, имате ядне, ма първите три седмици ние си бяхме в рая, канати са свършиха картофите, вода няма, то не расте нищо. И имаме градинка, тя тая градинка, листата ли да ядем, да ядем. Имаш 10 домати, 10 глави, и то няма ядне. Еми, виждаме, че ям. Или вижда някой, че яде. Тя знае, че умирам от глад. Сега мъжете ни трябва сил, защото на тези силови игри, аз ни трябва вещества, протеини трябва. И я... ме вижда, че май не съм сня. Спира, дере, ботомичена и така, аз много се ядах. хъпни и моето, няма такъв човек. Да, добричка личи и това. Просто Ти казваш, за едита, но в много е друго слагате. Те слагат всички хора, които коментират, защото те е много трудно да покажеш как някой работи по цял ден. Това как да го покажеш в реалити шоу? И слагат, ето Кенан няколко пъти го дават както става, сутрин виждаме и вика, е, е, да, жена мие, не спира човек. Не, усещаме зрителите, да, да, че ми да. вършим много работа. адмирации, ето, да. ето Кенан, ето yeah. Кенан, как си разкриват, че е добър човек. Ето друг пример за Кинан. Пускат им музика. Ей, колко искахме да ни да, музика. Това, това, ме, чула, ме, музика, о, пускат музика. Да, чуваме музика, пускат на канаци. Ние тя съм... Какви не победи не правихме, няма музика за нас. И аз го чувам, че има някаква музика, ама аз и работя нещо на това. Кинан е човек, който казва mm -hmm. бих Да, видяхме това. Е тук. Еми, адмирации, какво да кажа, браво. Е mm -hmm. го, е хареса накрая. Колкото и да имаше джавкане от начало да не можеше да понася това, че ти всъщност най-изпъкваш, то кена човек, който също иска да изпъква и си изпъква, съм сигурен, в живота където и да. Mm -hmm. И надале му харесва, че някой от другата страна толкова много едно, че изпъква, второ, че прави каквото си иска от другата страна и ни бият, освен това ни бият и като круши на арената, в което вече много неща се събират и всичко се насочва към шефа на другия отбор, да ни бие като круши. Знаеш какво правя, кое различава кардинално хората? Тие хора, които са доб добре осъзнати и познават себе си, имат някакво покритие, разбира се. Те никога няма да спестят постиженията на другите. Дори напротив, mm. ще ги признаят, ще кажат браво, супер. Е такъв пример, Кенан? Mm. И така трябва да бъде. Защото а, на черното бяло не трябва да казваме. Кенан просто има това леко просташкото, дето много хора, като видят някой да се държи малко по-просташки, директно казва, че е глупав, че е селяк и така нататък. Да, yeah, го отписват, аз така хора. Като необщо. махнеш тази черта, то си личи Кенан, че е готин човек. А, yeah, като го Той е много добре си е описал uh, ебиската, da, като да, и като казва, че е бай гайни мак цен. Не знам ли той го измислил, обаче много добре добро. Много добро. Е, Теди е пример за него. Тя също реагира от начало, аз такива хора не общувам. Аз нямам в такова, не мога да го понасям. Вижте, аз съм си брати с сестра Ей, <съ sales> hey, това е нещото, да. което различаваше Елбетица и Канаци. За мен Елбетица, тя ми е на сърцето. Това mm, е ясно. Нормално. Ако ви разочаровах, че не е била то стратег Петър, дето се е направил тегавата стратегия още в началото. Той правеше стратегия, ама те бяха в, в името на обетици. Не, ние всъщност си мислим, че точно не в началото си ги направи. Ти отиваш там и не знаеш за какво става. Обаче много бързо, много бързо се усещаш. Мато това не е лошо, да го казваме. Бе. Да, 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 да. Да, да, да. Аз е разбирам. Колко би яко да има един злодей, защото да знаем какви са прототипите в Survivor, mm -hmm. като защото всичко тръгва от там. Злодеите са най-готините, нали? Да, най и знаеш, че е най-якия най вариант е злодея, бос и в същото време и добър да има в него. И това mm -hmm. е великото, примерно. Mm -hmm. Образ, който е брутално як И за гледане, mm -hmm. и въобще. Но това, което различаваше Обетица от Канатица, беше, че те колкото и да се псуваха там, да се трепеха, го праха открито изпокарат се, изпотрепат се, ти си такъв, ти си онъкъв. И в един ги изчистят тия неща. И виждаме, че те, като ги изчистят, някакси си стават по-добре, по-сплутени -по стават и по-идва -по силата да продължат напред. Докато при нас тиха количика, там то за е това ме побъркваше. Защото е, нещото, което много хора може би не успяха да усетят от екрана, е, че аз едва ли не ще гона те, които са против мене. Нямало и за секунда такава философия в главата ми. Защо? Веднага ти казвам. Имахме първото гласуване, когато имаше трима мъже. Да се гласуват, падаме, в тройката са Гого, Сергей и Андрей. Един трябва да се тръгне. Няма как да не си тръгне. С Сергей, от първия ден, когато ни събраха на балите, аз знаех, че този човек работата ще е много тегава. Той на второто изречение почна да вика във втората дума почва да вика вече по... И аз сихам, да, тук няма да станат нещата, ясна е работата. Веднага се взривиха там едни истории, още в първите дни и аз го игнорирах. Опитах два-три пъти да говоря, да проведем някакъв разговор. На мен и философията в живота ми е, че няма как всички да се харесваме. То е ясно. Но когато сме поставени в условия, в които ще трябва да живеем заедно имаме една цел, може да работим за тази цел, дори да не се харесваме. Знах, че няма стане тази работа. Значи на второто ми изречение се почваш там. Тазманийски дявол се включва и става страшно. Викаме, добре, няма станат тези неща. И за люката мога ви кажа какво стана, защото те и люката не показват. всичко стана. си да кажа, да. да. да за люката. Си защото да по- там градата, по да, да... Не може да се люля, да. Да. Ли, това заради това загубих, защото му града. Да, човек, ама това беше толкова... И прямо, сега ще ви разкажа за Сергей тогава и ще ви върна за лукта да, си довърши тази мисъл. Значи, аз вече знаех, че с Сергей работата е. Казвам, че е няма да стане там работата. Тогава, когато вече те това гласуване, тия неща, аз вече ги знаех, бяха се случили конфликти и знаех, че там е коалиция срещу мене. Ако кого личен интерес? Сергей. Имаш трябваш. предвид Сергей, Гого и Андрей. И, да, и даже и Станислав и той. Да, да, да. Не, не, да, да. коалицията имаше. Да. Mm -hmm. Тя в тази колиция е. Аз още, даже тогава се чудех как не те... Е, отстреляха. Това е парадокса. Шо, това... Те от самото начало са били а, 80% срещу мене mm. и пак не мога да ме бутна, защото там някъде се спомена, че трябва да имаш и кохонес. Mm. Дай те да. трябва да разберат, те не разбират, че не са сами в този бунт, да искат да прат. <сълт> да. Това не, те не могат да си общуват помежду е, си. Е, това беше абсурдно, а те са били толкова много. Mm. Реално mm. до мен са били ния Еми, Моника, докато беше в играта. И оттам нататък от нещата стават антимене. Аз спомня, че ги борях и първия път, когато имаше възможност да те стрелят, беше много в началото. Mm -hmm. И гледам, Сергей се гласува за един, другия за друг, викам, и тогава си викам, Бе, защо те хора не страдат всички по Петър, Но Те сега не, не го разбират това с гласувам. Той да. Сергей няколко пъти после показа в разговори с другите и, че Халхабер да. от този тип игра не разбира. И, иначе, само да така нещо. Ние, ние зрителите, особено тия серджии, като мен Джарос, сме, <laughs> така че когато. Ти си направиш добро царство, ние почваме да ни доскучаваме и искаме някой да ботни царя. Да, и когато жените направиха ония епизод за първи път, когато осъ... уж се осъзнаха, нали, и викаме, бас яко той, тогава ни беше много яко. Но после вече трябва ти да се спасиш. Да, после да, трябва да, в... да, е, да, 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 да се измъкне. А да се спасиш. Да, ето как се измъкна. Успя за малко. И до тук. Както и да. Но. Идеята беше тогава, че а, всъщност това, което казахте за това, че те не са се ориентирали какво да правят, е това беше проблема в Канатица в началото, че там нямаше кой да се ориентира правилно в играта и те за това бяха потрес, тотал щета. Затова ние бяхме доминанти Ама ги мачкахме, повярвайте ми, брутално. Да, те нямаха Жобата, точно стратегически лидер нямаха, човек, който да... Няма да изтъквам себе си, но и до там ще стигнем как се случваше това моето прословото налагане и узурпиране mm. и... Защото това е много важен момент, което ми сложиха другото клеймо. Това е за игрите, ще стигнем и до него. Да. Но да ви върна за Сергей тогава. Аз знаеш, че този човек работата не е окей. Okay. Тогава може да го отстрелям за секунди. Само трябваше да кажа името Сергей, без да обяснявам. Само трябваше да кажа Сергей. И вярвай ми, Сергей тръгва. А защо не го казва? Защото той това казва, той избираше по Той е по-важен и ценен да. за отбора. А сега мислиш ли, че е така, след като се изигра цялото и този човек, който технически не е толкова слаб, отиде от другата страна и даже почна да ви гърми вас. а това не вижда че е грешка. това грешка. То не си застрахован, че няма да нищо. Ти не си застрахован. Ти поставям в тази ситуация в началото, защото това е началото на пътя, си представя, че абе, колкото и да е зле положението, пак някаква мисъл тук ще поработи и ще разбере, че ние всички имаме общи интерес. Колкото по силни си стигнем до финал, толкова по на този финал. Може да е 6 човека от 12. Да, някой си тръгне. Няма как да не си тръгне. Но по-голямия шанс е да сме заедно и да вървим напред и да мачкаме. Мачкаме тази дума колко е мразна. Не мачкаме. Побеждаваме. Тогава показах, че аз не играя не го на личен интерес, а го на общия интерес. И за, в моят в моята глед то ти нямаш друг избор. То така трябва да бъде. Защото такава е играта. Отборна. И тя наистина е отборна. Следващото гласуване. Продължаваме нататъка в играта. Когато а, Ма чакай, ние ще, ще, стигнем и до там. Какво искахте да ме питахте, дето почнах да говоря, ще си се замотах. За люлката? А, за люлката, да, за люлката. Та прословута люлка, мен по, по, едно време аз бях физически много Аз не можех да свивам ръцете и не го казвам на никой, за да не ги панирам. Защото другия голям страх беше, че тия хора, като се панираха, става филм, ти лицата си изкривяват пред състояние. И си казвам да, бе, ние трябва да ходим на Ти им треперят мартинките и аз им кажа, че не мога да си свия ръцете и едвам, хода. И какво правим? 100% загуба. И стискам, държа. И там вече дуел, дуел, дуел се дуел и ме иммунизира. И, и, трябва да хода на дуел. И сега аз знам, че права люлка, луката е яко рязна и яко чука. искам да съхраня малко сила, защото най-важно е да съхраним отбора на дуел, да имаме сили и да може да не загубим играч. Да, Мани ги пендарите. То е ясно, че ще ги наваксаме. Приемаме да не губим играч. Това е най-важното. И тогава му казвам, аз вече съм направил стойката, а тя, като направиш приемо рамката на люлката, тя е така прави постоянки, трябва да я е опаянтиш, се казва това за заклинване на, на люката. И тъй като тя е много неудобна и голяма, зачукваш тази задната дъска, къде ти дойде бързо, за да спре да се клати. И аз това съм го направил първо, за да мога да е фиксирам, да си я довърша и знам, че тази дъска трябва да се да се мести в момента, в който ме избира за дуалист, му кам... остава да се направи само една пейчица. И му казвам, Серго, ще се наложи да помогнеш да довършиш пейката. Само, че тук е тази дъска, само оставил, като се направи пейката и като видиш къде ти се люля пейката, точно толкова да я е свалиш, защото ние не знаем още къде ще е пейката. Yeah. това е идеята. И <coughs> отговорът беше, нищо на места, нищо не правя, това ще е се диван. И аз си викам, къде ще влим сега да се изпокараме тук, добре, прай какво ти искаш. И в деня, в който тая люка. Вие ме видяхте, че разчукваха ни дъски там да ги mm -hmm. Те бяха много гадно направени. Забравям за тази дъска. Разбираш, той беше ми за една секунда щях да го оправя. Просто бях изключил. Ние бяхме се два часа реално се дуела и забравям да преместя дъската и е взрив, бомба, люка, саботира, Петър, край, смърт, това нарочно го е направил. Та, това беше цирка с реално Просто едно забравяне на една дъска да преместиш. Mm -hmm. И аз исках да го обвинявам него. Аз му как всичко наред бе. Една лука. Аз спомня, че много, много не... Май не се... По цяло не се разбра монтажно кой е виновен там. Да. А Те се опитаха, да, оставили, опитаха че... се да внушат, че аз нарочно саботирам mm. някакви такива игри с цел да изпъкна с моите умения. Това беше абсурда. На абсурдите. Ако им После, помагам... с ножовете, така го направих. Да, ако им помагам... Много се изтъквам. Ако не им помагам, крия си умения. С ножовете Погодия аз... 0. Да, с ножовете, аз не бях съгласен. Едва ли не, да, те казваха, добре, той, може, той ги направи идеални, можеше да не ги направи идеални, за да помогне на всички останали задачи. Да, не, Едва не ли тебе те имаха за... Само ти можеш да направиш да. всички задачи, що правиш толкова с яки Ложове и за, и за Яките Лови беше обиден. Ама ти да, да това пък беше други абсурд. Ще ги направя малко по неяки Да, за да, да може да поеш на задача има... и да рискувам две точки, защото мога да загубим да и двете точки. А не да взема една сигурна точка, като направя перфектните ножове. Даже с повечкът... Те, като отпаднаха, те изгодиха, на, друг, на другия ден пак нещо се сърдиха. Да, да аз не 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 си бил направил, що си бил направил задачите преди да, направи, направи, да. Задачи изгодят. Да, да, нещо дървено не беше направил <сък> там, не трябваше те да го ковати и бяха. Да, да, да. Ама да, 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 гардероба, вие не знаете какво стана са. Ама то сега трябва отзад напред, че караме нещу, добре, нещу, добре. да. Нищо, да. да, така, е, Значи, идва момента, в който вече бруталната женска коалиция е в разгара си, вече жените са... да. Това беше толкова смешно да кажат, как останахме само жени? Ние сме пешки. Те са 6 на 3. 6 mm. жени на 3 мъже. Те могат да правят ама каквото си поискат, както си поискат, когато си поискат. Mm. Никва сила в нас нямаше. И аз ги. И тогава и как вие сте царици, вие далеч не сте пешки. Вие не осъзнавате ли каква сила има в вас? И тогава печелиме ние играта, и ние сме 3 мъже. Печелиме да иммунизираме един и да изберем двама от тях. А знаех какво ще се направи. Нямаше такива жените, решили, презели възта, те го откроят. Няма такъв филм. Отивам и в началото почвам да се шегувам, защото ме беше пък и интересно, ме беше извън дайте да направим женски дъл. Е, така се си го гледам и ме ми е смешно, виж и като казах, като дайте да направим <съпълзвър> женски <съпълзвър> дъл, гледам само така си правя косичките. Това го излучка, да, да. Ма вие не го видяхте от среди, беше много смешно. Да, ама предложението ти го даваха. аз знам, че <съплзв> Няма шанс да правим женски дуел. Ние сме mm -hmm. вече почти на финала. Ние трябва еръчно. да му сериозен ход да направим, mm -hmm. ще рискуваме, но да сме. 90% има, че отстрани някой. Къде да рискувам аз някакви жени, примерно, които да не са в настроение и се панират нещо и да вземем да паднем, не е окей okay, това. И знаех, че ще направим мъжки дуел. Първо, защо исках да направим мъжки дуел? Реално това аз го исках. Знаех, че ние държиме всички карти. Имунизираме един от мъжете и знаем кои са двамата наши мъже от нас и си избираме двама от тях. Вече ние сме го определили това. Така че решението е да взето от нас. Тогава им казах, знаете, чаш аз излезе на арената. Изберете си един от вас, който чувства по-подготвен и дотиваме да отиваме да отстраняваме един от канатица. Това беше за мен и вярното решение. Но аз знаех, че паднем ли? Аз си заминавам. Не, нямал съм, съм съмнение за секунда. Аз знаех процесите зад гърба ми, какво случва. Без да знам колко е мръсно. Не знаех, че чак такова е било. Като го гледах yeah. отстрани, не значи чак така. Но аз усещах и знаех кой е против мен, е, Знае кой е, как ще гласува. Това го знае. Това е прословотота женска коалиция с това. Добре, А като... и тогава тия гардероби, да, ние ще тръгнахме от гардероби. Yeah. И тогава с тия гардероби, като знам, че вече аз ще излизам, вече тук сме на живот и на смърт и трябва да съхрана максимално сила. Тая е една точка от този гардероб, да, въобще не ми пука за oh, него. Да, yeah, естествено. Обаче, сега Жоро ни ще направи този през целия сезон гардероб. Аз ще е много полезно действие. Каза, че е, тук искам да продължим от тук. Каза, че си знал какво се случва зад гърба ти, но не си знал, че е толкова грозно, мръсно. Какво имаш предвид? Не знаех, че чак до такива крайности са стигнали. От самото начало те да, били, да са против мене, а в същия момент. Ето това, което видях аз и ме шокира. Само секунда, че много е Да, когато... заповядай, и Когато видях, че Станислав Жоро го търси да правят коалиции също мене. Това е на трета, четвърта седмица. Това е още в самото начало на играта. Виждам как кадър, как Жоро отиват и правят заговор зад гърба ми. А в следващия момент това момче не знаеш къде е бутилката с водата през почти целия сезон. Пиеше от моята бутилка вода и въпросът беше къде ни е водата. И това беше голям удар. Ето това, мръсно знаех, че човек е толкова мръсно. И нямах проблем с това. За мен друг беше проблема. Проблема беше, че, че ти ако си против някой, ти в началото да си изтръгнал с добри приятелски намерения и да си се разожаровал по някакъв начин, за мен най правилният ход е да кажеш, виж це, не ме кефиш объркал съм се, това, което правиш, не е правилно. Дори ме дръпни в стаята, не го прави пред другите, ако искаш да няма някаква драма. Да, то се е хока на направи. Че. Не де да ми играеш пак добрия приятел до, до момента, mm. в който виж, че вече не съм ти нужен. Не, не се прави така. Я yeah, yeah, само ми е помогни. Изгодно? Излучва ли са го това? Как и Жорката и е Станислав? А, да, да. Бе, излъчка, и това беше Звършел. първите на Аз съм забравил беше... това вече. Излъчко, аз тогава, да. тогава ми беше... Аз тогава това не, да. не съм го предполагал за секунди. М -м, то никой не беше. То това се появи от... Нищото се появи да, на телевизор. Ние всички мислихме, че той ти е Штат Санчо Панса. Но да. Гора, долу, така изглеждаше. Да. И изведнъж се появява и той обясняваше на Станислав. Аз знам. Спокойно ще дойде време. Той, това да е, е, ти го повтаряш през цялото време. Да, ще дойде време. То, Не мога да взема време. Аз съм. Всичко да. съм наясно какво прави, всичко съм наясно какво случва. Е, това ми беше много, много интересно как. Те реално. И хората видяха, че те нямаха някакви доказателства за това какво, какви са тия манипулации, които аз правя с хората. Но аз в главата съм си ги имал. Те са ги виждали в главата ми. Аз знам ти какво мислиш. Как бе знаеш какво мислиш? Ева, ми ти ако знаеш дай нещо, тото да играем, числа да излиза. Този, Все едно съм... да кажеш сад, да, а, а, примерно, неделче какво си мисли и ти какво си мислиш. Как, как, да знам? Само мога да спекулирам. Е, е идеята, си че... тримата, аз сме в един отбор някъде. <laughs> <Не>. Проблем <laughs> за други. Кой uh, какво си мисли? Да. А, аз съм бил в отбор с човекът него, много е тегъл. Казвам ти, много е тегъл, за всички други, е много тегъл. Да. Много е okay. яко да се гледа по телевизията. Страхотни играчите, този тип играчи и спъкщите. Много тегаво да са в отбора с тебе, Нищо, че сте силни, че сте умни и че сте харизматични. Mm. Аз пък си мисля, че ако, ако... Но с умни хора можеш много лесно да се разбереш. Дори да имате конфликт, вие в един момент ще разберете, че имат общи интерес. Можеш и спорт, обаче... мен тогава някаква сила се получава. Брутална. Да, но е много трудно да си играеш твоята игра, когато с някой като теб. Е, много е трудно аз да, да си играя моето, да, а не твоята игра. Е, Даже да, почти невъзможно. Да, ми може би да, не знам, с. Да, ми така е, ма такъв така. съм. Да, да, знам. Аз не те обвинявам за това. Пак и... казвам, вие сте страхотни за гледане и не случайно ставате за в последствие всичките, които играят mm -hmm, по този mm -hmm, начин. Mm -hmm. Казвам го другата гледна точка. Аз си мисля, че те си мислят, че манипулираш просто, защото ти, като кажеше нещо в този момент, горе-долу всичките момичета бяха съгласни те го правеха. Това има научно обяснение. Зигмунд Фройд много дълго време е разсъждава на тази тема. Има бати и докторантурата и текста, трактата. Казва се модел на проекцията. И ам, хората основно проектират своите недостатъци върху другите с цел да намалят това чувство, че те нещо не има окей, като го проектират върху други. Това го видяхме нагледно там, какво случваше. Реално това, което те му обвиняваха, че аз манипулирам, те, те, го правеха реално, но искаха да прехвърлят тая вина върху друг човек, в случая аз, за да може те да се чувстват по-не такива. А реално те го правеха. Реално те дърпаха някой в някоя стада, му кажа, бе, ти такова, знам всичко съм такова. Ето една Мартина от твоето тъмагочи. Покемон. Окей, молни, е добре. Да, не да я храня. <съща> не, аз не искам да храна никой. А, а, разберете ме правилно, не искам... Единствено, предателството за мен е нещо, което ни е донесло само беди в, наша, в, нашата история, в целия житейски път на човечество. Това не го пощавам. За мен предателството е голям проблем. И сега ще си да ви отихте там за 2-3 дни, нещо, къде вече, па предатели, па приятели. Те ще кажат, ама не знаете ли, че а, я е, е, е това, знаем. Това, Нищо общо няма да. срален живот. Значи, друго е. Това време... И боли много. Mm -hmm. Но, какво ще тях да ти кажа за Мартина? Мартина, още от самото начало, дойде и ми заяви първите дни това не го показаха и не знам защо не го показаха. Са, може би сюжет на линия на героя да. Петър не... не включва и такива неща да покажа, защото по ще вземе пъти да взема малко по-бел от това черното да да става по-бяличко. Yeah. Но майната момента. Но и това аз на всеослушание съм гогава пред всички аз нямах проблем да си казвам какво си мисля. Не ми покаш. Мартина дойде и ми заяви. Аз не съм съгласен с теб. Обаче, що ми върши на мене работа, аз съм окей okay с това, докато ми върши работа. И аз бях шок. Ама си го е казала директно. Директно пара. ми го каза. И в едно от събирните, в които те вече ми хвърляха тие ти е манипулираш, ти не знам си какво, и казах, вижте сега, това, което Марти направи за мене, е нещо, в което не само, че не вярвам, в него, а се опитвам и да се боря срещу него. Защото когато ние следваме един наш интерес, защото към този момент ни е изгодно, ама ние сме вяли, че има проблем и сме против този проблем. Ама не се борим срещу проблема, а просто си гледаме личния интерес, докато приме от това с громоляса и тогава ще им ще видели, не знам си по mm -hmm. Ние сме ни лицемери, е ни използвачи и просто следваме личния интерес. <към> когато обаче ти видиш, че нещо не е правилно, не е редно, е тогава изправяш и кажеш, това не е така правилно, това не се прави така, аз съм против това. И тогава ти печелиш уважението ми. И давам пример с човекът, който хората си мислят, че аз съм в голяма контра. Валерия. Валерия до ден днешен ми е супер близка и си я чувствам супер готина, защото тя открито си спореше с мене, открито ме хапеше, открито ми влияше в конфронтация. Обаче го правеше с чисто сърце и открито. И тя така ми спечели уважението това момиче. Аз никога не съм се обидил от Валерия, никога не съм я чувствал като заплаха. А виждах, че има един човек, защото няма как да сме съгласни всички с всички. То е ясно, че има различни вижния за живота. Но това, което правеше Валерия, е достойно за адмирация. Браво, балче, така ти си. Да, Валерия, сортира. А, гоша да? го е третия вариант, дето пак те използваха, но дори не ти го казаха. Когато а... ти ги затапи, та... То това беше. А е вече, третия е, вариант, точно е това, щех да кажа. Браво, ти говориш. А, тина поне му го е казала, а Джоро да, го... беше. А... За Мартина видя Джоро какво направи накрая. Той каза точно, това и ти викаш работа. Аз да, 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 си го използвах ти и Джоро малко беше писани, ми да. Не знаеш какво каже и си призна. Аз им казах тогава, да викаме, викам, е, още малко идва в финал да, и тогава точно. си хора. Да. А, а, кофти. Да. Знаеш, Мартина това... и uh, Андрей бяха ясни само от самото начало. Те бяха я... за мен от ден едно, знаех каква игра ще играят. Знаех, че те ще са в Швейцария. Знаех, че те няма да влизат открито да вземат страна, защото няма да им е изгодно. Беше ми ясно. Знаеш, че където е по-голямата група от хората, там се насочат. Така че те не ме изненадат. Те по никакъв начин нямам проблем с тяхната игра. Така са решили, така ще играят. Единствено проблема с клепането не ми беше окей, okay, защото преди аз не го правя. Така не клепа никой. Както видяхте, никой не квалифицирах. Е, обаче другите тия подмолните, революционерите, в, в е това да, да, беше малко. Е, това не ми мина. Е спящата коалиция, да е, спящата. Те проспаха цялото възстание, човек. човек. <сълт> То много интересно да се получи, че хората, визирайки себе си, не нямам някакви такива комплекси за малоценността да си говоря в нашето но хората, които се държат добре с другите и по-лесно общуват, и по-лесно така влизат в диалог, стигат до някакви готини ситуации, както се виждаше. Ние, вие, не видяхте много, ние ти много се забавляхме, беше много. А, не, аз да. знам, хубавите неща не се показват толкова. То Даже сезон... много се показват при вас, в сравнение с другите шоута, повече се показват. Вярно, много не видяхте. Но тия хора, в, реално в тая нашата нишка на живота ги нарекоха манипулатори. А тия, които бяха манипулаторите в кюшетата ги нарекоха лев... революционери. Mm -hmm. Революционери. Това беше парадокса за мен тази година. Ами на тази те, О, те, докато, само да ай, кажа ай, за... Да. за, революционерите, те докато не е стана момента с Сергей, че да си ходи в другото племе, аз не ги виждах изобщо Андрей и Жоро. Mm -hmm. говоря, да говорят и каквото да е. е, да, за Жори имаше за Станислав, да ти си го скипну. при него там се появи. Аз не съм го скипнал, почнах колко. да се сещам. Сещ, сещам се. И на мен тогава ми стана да. странно. Ти... Uh, как изведнъж. Виждаш го, че за тях това беше много изгодно. Защото това, което се получава с женици, ти кажа, жени са царици. Това е така, те имат а, технически възможността да изгонят който си искат от вас. Обаче, те също това, ти успя да ги заразиш, да ги промиеш. Аре, може и така да го кажем. Че. Ние трябва да играем отбора, а обетица е най-важното. Ако ние не сме заедно, не сме силни, ние ще губим. Ама, и те знаят, е, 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 че ако се изгонят, да, да, да. Че ако, е си изгонят, така? ако си изгонят мъжете, случая да останали тримца, който от вас да изгонят, те стават много, много по-слаби. В онзи момент вие и тримата мъже сте в супер изгодна позиция. Затова <Ferni> тихата коалиция да, беше тиха за тях. тях е супер изгодно. И обаче те ако имаха малко повече по-нови процесори не още от правец 8M, да. те трябваха да знаят, че тази игра, която играят, накрая идва един зрител, който този зрител ще определи кой ще спечели тази игра. Идва един вод. И по този начин, по който те го играят, ми не е много достойно, много, много мъжко. А тук добродетелите са точно такива. Достойна игра, добродетели. И аз не казвам тук в момента да спекулираме с зрителите. Аз също го вярвам в това нещо и надявам се да съм дал пример, че това, което правех имаше висша цел. Хора, вярвате ми, че на страх в момента, като се съм за това, на страх, виша. аз го виждам. И ще покажа защо. За мен ето това нещо беше. Е, тук. Това е обедица. Обедица, да. Излязва от тия ръце. Да. А, е. Това за мен беше моята малка мечта на България. И аз вярвах в това нещо. Вярвах, че проблема, който в България го има и ние трябва много сериозно да се борим като общество, че примерите са ни объркани. Ние примерите за подължание са ни объркани. В момента хората се кефват на каква s С-класа някой си е купил, кой с какви баленсиаги, маленсиаги се е облекал. А не какъв човек е, не ценности носи. Това е проблем. Това е проблем за едно цяло общество и това може и това дърпа България много назад. Дълга тема, философска, много е сложна. Това нещо е в тираж три бройки. Сеща ли се къде са другите? Ние, и еми, ем. ем. Със сигурност това. Добре, аз ще рекалям с можа да ама е. Да да беше... Беше... беше ми много лично. М. Просто много ми лично и беше и за мене. Приема го, че е... не самата игра да я е спечелиш, не тия 100 000 лева. Ние имаме много по-голяма сила от ефира, който ни давате. И ние имаме много по-голяма мисия от това да спечелим една игра. Аз съм супер състезателен човек, както видяхте. О, искам да ги печела всичките битки. Няма такива, е, то му пусна битка. Как ще пусна битка? Няма, не пускам битки. Но имаше нещо над тия неща. С кеф ще отида в други предавания, примерно, които го няма този елемент. И тогава ще видите стратега Петър, примерно, и играч Петър. Но тук имаш нещо друго. Тук е по-различно. Сезон едно на вашето предаване. Бях вътре. Бях минал а, медицински тестове, бях минал физически тестове и ми чаках да ми кажат кога трябва да отида, къде да отида. Не ми се увариха. Бях от последните 23 човека. Смята е сезон си... едно. Ти е сезон едно, не си пропуснал много. Там също ще да има един много интересен персонаж, с който да се сблъскаш. с Юлиан. Ще, ще, де... О, ще, Б... ще Б... да... е интересен сблъсък. Много това. интересен. Защото те ми сравняват с него, но не сме еднакви. Далечни сме. Да, и аз сега виждам доста човек, разлики. Не, и... сме. Далеч сме, Далеч защото... Далеч чисто човешки. чисто човешки сме далечни. А, и тогава ще ви кажа защо, като се появи игри на волята, Сървайвър го нямаше вече 5-6 години. Липсваше ми гледам някакво като сървайвър. Не знаех какво е гримър. Викам, отивам към да Не се случи, супер, щастлив съм. Така е трябвало да стане. Никога не съм съж... съжалявал за нещо, което не ми се случи, защото живота ми показа, че в най-тегавите моменти, които съм имал, така са се завъртали нещата, че това да не ми се случи нещо, да имам то тега в момента, е довел към нещо много по-хубаво. Точно е сезон ти се падна. Така. Да, Точният сезон ми се падна. Точно това, което исках да покажа, точно тук можех да го покажа. Тази ще като... можеш да спечелиш някои от другите. Всяка се замисли. Може. Можех си но... Физически си да, живот. да, в другите ще да имаш по си. Ако карта но... беше този, а правилата бяха от предните, пише го от твое. Да. да. Да, и аз не виждам кой може да бъде. Но а, другата ми мечта, която пък се върна, гледайте колко е интересно. Последния сезон на Survivor, аз пак бях вътре. Пак бях okay. последните 20 човека. Mm, този последния, дед го Да, и съм супер щастлив, че не влезнах. Да, да, да. Защото да. това беше подигравка с най-великото шоу на света. Mm. Супер щастлив съм, че не влезнах. И виж как се завъртят нещата, няколко месеца по-късно вече съм във фермата. Да. След кога, там колко пъти на можа да... Може... Фермата съм гадал три пъти и на четвъртия път ме приемат. Ма yeah. много хора си мисля, че това е болна амбиция. Аз имам друга философия. Mm, да, ако също искаш също. нещо много, да. Да. бориш се до последно, ме, хора, не се случва лесно. Това са 20 места и канала са 10 000 човека. Какъв ти е шанса? Ми, много е малък. Съгласен съм. Винаги. Да, и аз съм към от да три пъти. На третия път обаче даже не ми се обадиха. <съправи> и казали с това, пак стига. А, за Сарвайвар четири пъти. Три пъти не ми да. се обаждаха изобщо. На четвъртия ме викнаха да. и стигнах до края. Никаква болна амбиция не да, така се като прави... искаш отиваш. И между другото и трябва да се подготвиш много, за да влезеш. И кога си пролича голямата завист към тебе, защото освен всичко друго, аз знам, че те ти завиждаха когато почнаха да се подиграват да обсъждат как той се готвил из из, из една гора и не знам си какво кажи ми а как, какво и трябва да ти, ти, ти е да, и аз точно тогава си викам, като го анализирахме там в нас с приятел си аз викам, а то, това не е за подигравка, то, това трябва да се прави. Ние си с Иван го коментирахме, да. като беше тук да, от да. Иван и Андрей, ти... С, а, те, да. с всяко да. реалити шоу, ти получаваш такъв шанс, който ти се да. случва най-вероятно един път в живота. Да. И ти да отидеш неподготвен, това, да е, да това, това е И да се мислиш, че си е... работа, защото си неподготвен, пак те са Супер за... безотговорно към Тия десетки хиляди хора, които се готват и го искат, mm. ти в този момент казва, гледай си рата, аз си правя каквото си искам, аз си хора, къде си искам, аз съм си тук бървал. Не, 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 не се прави така. И а, то беше абсурдно, че вместо да си кажат, бе, трябваше ние малко повече да се подготвим. А тук е много интересното, че във фермата ти имаш едни инструменти, които ти трябва да ги по попипаш малко, ако, ако си градско чедо. Примай, аз съм от Велинград, аз от дете съм е от такъв ги пратя работи. Те ми сложиха клеймото едва ли не той 9 ферми се готви за фермата онлайн да, да. И си представете картинката. Девет верни, аз тук брата. <същи> да, да, да. През деят гори в десета, всички дървета <същи> от всяка. Цял живот го <същи> правят. <братва>, просто <същи> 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 в малките градове се цепа дърва в годината по пет пъти, примерно, ако трябва. Защото иначе ще умреш от студ. Дойде ли зимата? Ама добре, се отдава това. Е. Смисъл повече, от колкото. Мерси, сега ще изкараме едно видео, нека свърши сезона на подготовката ми, защото имам малко влогове. Къде какво съм правил? А, това с гората ще видите, че не са празни приказки. От това е много го, добро. Вярваме, ти, човек ти на всеки един е елемент от фермерките е. ти да. беше ти ти се някаква страшна разлика идеално спрямо другите. Ще им го покажа, да. ще видя, че и, искам да кажа тук, нито едно живо дърво не е пострадало, гарантира mm. се, има го заснето. Mm. Е, имаше една зима, която пада много голям с около Велинград, защото аз живея точно до гората и паднаха една камара дървета. И тия дървета няма кой да ги събере, те са хиляди дървета. И при момент това ми дойде перфектно, дървета, които са останат да изгният mm. Ева, е, те, цепи. Е, да. Почва и да цепиш. <рък> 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 те се подиграха, подиграха, подиграх, но никой не искаше излезе, си. Не, тебе, с... С... да излезе с тебе. Само Кенан. кенан да, нямаше проблем. Се Така трябва. Трябва да. да се подготвят всички. И М -м. то даже ние и това другото обсъждахме. Те го приемат, че ти си бил на всяка цена, което е нещо много лошо. Ето и това ние го обсъждаш. Защо е толкова лошо ти да искаш нещо толкова голямо, уж то то цена, на всяка цена? То тук всяка цена не е да убиеш някой. Да. Или да направиш нещо такова. не се има преди това по всяка ти имаш някаква мечта, влезал си в нещо, което се случва един път в живота за повечето хора. Mm -hmm. Нормално е да искаш и да даваш всичко от себе си, каквото можеш на всеки фронт да стигаш от там, а не да го караш на еми да, аз тук да пробвам, нали, да видя да, да е, чувството. Да ви, да, как аз да, съм не съм искал това. Това мене ме е побърквало винаги като вида хора, които влезат вътре в нещо и ми се си хода. Mm -hmm. Ако си ходиш бе, приятелю, бе, чакай малко, ти си взел мястото на някой, който толкова години го мечтае това нещо и ти с лекар кажеш, кажеш ми, не, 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 аз си тръгвам по собствено желание. Е, това ме побъркваше и това беше взрива с Станислав. Там разбира се, това е било театър, че от негова страна се случи първата седмица. То е ясно. Кое имаш предвид? Дето бъл, на първия... Той ще си ходи, той още да. от начало искаше да на, си ходи. На, на, първа, на, първата арена, излизаме да. на арена, още не е свежи, още не сме видяли та арена, да. той си изправи и каза, аз тук един не мога да се разбера, той не знам си каква от точка, сипвай, сипвай и сипва и вече е така гледат като котата. Супер материал, Супер, аре сега да. ще ви почваме като такъв има във вашия отбор. Ето това беше проблем и аз искам да си хода. Те не искам да си ходи. Той Станислав беше и малко карикатурен изобщо с тези заплахи постоянно как ако било в стебелина върши тяло да те напие, толкова беше... смешно беше. Аз по-добре после се чуда този човек, черен Рен ли има как, да, какво? Защото той, той си вярваше, да, той не е като уши, той си вярваше. вярваше Той си вярваше, да, викам, той страда е някакъв скрит каратист. Да, някаква нинджа страда. До 50 кг, ти се виждаш си нацепен, трениран, умееш си и той ще те смачка навън. Пуши като коми, братче. Не, човек, да се смея, бе, защото се смея сикам. Къде отиваш? Забавлява се тогава, нали? Да не? то ми беше смешно, разбираш ли? Да. Аз дори имах момент, в който а, съм. Защото отвънка са приятелите, се познаваме. Аз съм дете на 90-те. Битки с доброто и злото имам много. Да. То нос 8 пъти е <същи> Имало Има е много битки и това ми беше много смешно. Те като го гледах, това е скупо. И аз си викам на класа, дай тогава да му организирам. Една среща в една зала, ще вземе един ринг, ръкавици и протектори и да направим едно, едно спаринг. Това е модерно и в щатите. Да, значи да е, в и, и за какво да го правя? Като той много бързо ще приключи, ще е много жално. Аз мисля, че той ще измисли нещо, да не дойде изобщо. И няма смисъл, смисъл какво да си мерим тези неща. Това <сължи> ли ще искаме да показваме? Много интересен момент имаше с него. Е, това примерно сега страхотна ситуация имаше. И защо не я показаха? Не знам. Да за мен показаше много як отборен дух. Влиза той в първия ден, в който те го изгонват от, в началото, там от канатица, uh -huh. той идва при нас, в нашата стая има пет места, ние сме вече шест мъже, като идва, той няма къде да спи и ни дават едно надуваемо легло от тия двойните легла, тръгваше uh -huh. с една помпа, тогава ни вкараха вече и вечерен час дрънка една камбана, ще газ лампите, след една минута, ако не сте по леглата, ние тогава още стресирани, си викаме, Саши има глоба, ще ни вземат пендари, ще накажат някой. И много изпълните. Ние наистина бяхме много стрикни. Много стрикни бяхме хора. Ей, честикам. само една. сега ще ви кажа какво съм правил са ни. ни и Олю. Това е велико фара. И, и, тогава ни дава това. Той дюшек, той да го надува, той спишнат. А имаме една минута. За 30 секунда целият отбор, като почнахме да го надуваме, това наредуване на се, едно направихме компресор, ти надяваш, помпиш 10 секунди с всичка сила и ти си долу, веднага следващия, веднага следващия и за 30 секунди го надухме манекво, косички всички вече се бутаме, оправяме молегото да лягаме, лягаме и точно на минутата сме легнали. Е много е, яко беше, е, е. много готин такъв да подкрепиш новия човек, приятел в отбор, много отборно готин не го покараха това. Както и да е. това е ясно. Значи, то първо този човек сторилайна беше, че той е срещу вас. Не е хубаво да сте заедно. И второ трябва да покажа, че нямат легла. Да е измислено. Обаче. Две лъжи да. неща за показва. Обаче още нещо друго не показаха, което вече тук е ключово да за неговия персонаж. Ако иска да го бутат в тази линия. На сутринта всички се излязли от сме останали аз и той. И той ми казва. Станиславе, това го има записано и аз стоя за думите си, да знаеш. И ми казва, аз ще те слушам и ще правя каквото ми кажеш. Mm. И аз само си изправя, ме ми не косата, ме ми много но така ми говорят. Викам, човек, какво ми говориш? Всички сме равни, няма такива филми. Всички тук сме равни и сме спрели да играем тази игра, ай хом да закусим. Това Обаче, кога казваш, това... че на втория ден. първата да. сутрин. Да, на първата сутрин. А тук вече се променя много сюжетната линия и линията на този герой. Само след, след това изречение. Да, да, така е. Той по едно време го имаше малко по към края, че там държа враговете си, приятелите близо, враговете по-близо, нали, нещо такова. Е, това са вече популизъм и клишета. Да, знам. Но да, ще се някакси да. Ако сега беше тук, ще е, да го кажеш това. Да. Псално така ще е, да мия. е. Той си е хитър, този Станислав. Не, а, аз а футбол? защо, защо не ти го... го... Чакай, че ми стане интересен. Защо ти го е казал това? тогава Што още се ориентира, бил... че съм силен... Да, тогава ще е бил настроен да е с тебе. Не, да. не, просто ориентира в отбора и виждаш, mm -hmm. аз виждам този отбор, имам голяма... Чува ми се най-много думата да не, си, да не се изкара мач, си... Искарам, аз, че ти движиш това, нещата, аз го казвам. Да. Ае. да. Ту... И, както каза <рък> Тоджаров, той явно това го вижда и го осъзнава веднага. И той търси по-силната коалиция, чисто и на животинско да. ниво, да се прикрепи към по-здравия. А той почна да се набира, защото ти не го пускаш от начало на игрите. Е, там вече, е, там тръгна конфликта. И защо не го пускам аз в игрите? имаме... как, как звучи, ти не го пускаш? Ви така да, да. беше, Мала това човека, бе. беше капитан и треньор. Абе, слушай ми се, да. Да, да, това ти казвам. Да. Ние вече се познаваме, играли сме някои игри и знаем mm -hmm. кой къде е силен. И идва нов човек. Нито съм го виждал как е на тито нито знам колко е силен и не го виждам не е нинджа. Mm -hmm. Обаче те ни казват, трябва да участват примерно 4 човека или 5 човека и аз от тия един аз човека знам кои са най-добре за тази игра. И... Как да рискувам, примерно, на играта за тирай? Мога да рискувам на играта за привилегии. Там, да, ще... Да, безмисленото. Да, за преимущество. преимущество, да. преимущество. тази игра ми беше само да ще губим или печелим. Дори там има... веднъж ги... Помните ли как ги оставихме да играят Гого, Станислав и това? Mm -hmm. И тогава се лакаха. Кажи го, кажи го, защото Иван тук ми я е защитава тази игра. ама те избират първи, нали? Те и другите избират. Не, не, не. кажи, <laughs> да, сила няма. няма ниха смисъл. Никаква сила няма. Тази. Освен, да. когато так, не избирате формата. Така направена, нали? да, не... да. Формата е само плюс, но и тогава пак не е толкова силна на тази игра. Защото дори ако погледнеш чисто стратегически чисто, чисто социално да те видят какъв си, ако те изберат примерно по-слабите, примерно избират най-слабите наши, нашите най-слаби могат да лесно да изберат техните най-слаби и така, да ние сме гордо на едно ниво. Ама ние ако първи избираме и кажем, ще вземем най-слабите, вигачи, ще ви нас видяхте ли, ти избират най-слабите, тия избират болните. Ей, то това... това се случи? Не се случи. А е, как така? Вие не взехте ли някой, кой беше на инжекцията? Теди. Иван... Теди. Теди. Точка. Теди беше. Ама не е така. Не ви го показаха като хората. Да, имаше разговор, в който се засмяхме там и, и казахме. Но това, което се случи с Теди, дето е била на, и на системи, тя е боляла, украсава. Лива ли са и там някакви неща? Ама те бяха минали 10 дни. И Моника казва, днеска е последната система. Вие като сте болни пиете лекарства и пиете последно така, че вие отдавна сте здрави вече. Като аз днеска, да. Здраво, нали? Да, отдавна. И аз познавам това нещо. И си храм на къла, mm -hmm. и ми добре да последната система, къла ми минава това означава, че тя вече е приключила и лечението. Колко още време трябва да такова mm -hmm. И за мен тя, а, ако ние не сме зверове, ако ние знаехме, че тия хора верно са много зле, както, като разбрахме за Иван, че е много зле, не го дръпнахме. А аз исках да отстрана техния дърводелец, защото там беше пазар. Важен uh -huh. играч. въпреки, че той е физически ванка, ванка трябваше малко повече да А... Uh, той с два скъсани <същ> <с> крака. <същ> <същ> да, трябваше малко повече да физически се подготвиш. От е много от знак, е много краса, много интелигентен човек. Сигурен съм, че ако ние бяхме в един отбор, много добре щяхме да се разбираме и много спутен щяхме да направим. Въпреки, че той имаше лидерски качества, но чисто физически не беше добре подготвен. И за мен проблема не беше, че физически не подготвен. Проблема беше, че той им беше много ценен в отбора. Първо като ум. А много важно. Хората, които си мислят, че мускулите са най-важното, не, не са най-важното. Моята философия в живота е, че винаги разума трябва да води физиката. От тук трябва да тръгва контрол на тия неща. А колкото и тук да си, тук mm. няма ли. Mm -mm. И отделно неговите качества като, да, като дърводецки качества, да, той не беше най-добрият дърводелец на света, но правеше неща, имаше идеи. И беше ние... беше да, да и ги в детайли, Да, да. Яко. И ние трябва да удариме по това звено. Еми мудриме мозъка, еми мудриме и дърводелеца. И ние вече сме на качка напред. Ети ти неща при нас много се разсъждаха и сега слушам някакви хора ми обясняват, видяхте ли го то си тръгна, сега колко са по-спокойни, колко са по-освободени, как се забавляват. А ние не сме не. там на а, зелено училище. И, и дотам до там ще стигнем. Да, да е, за това е да губят. живота в Елбетица след Петър и до там стигнем. Да. Но за Станислав, там където не го пускахме, няма как да рискуваме с такъв играч, който още не сме го видяли на арената, да го което пуснем. Което беше разб... разбираемо за мене и ти даже му го беше кал един път. Да, казахме го, ставам, да. просто не знаем. Ние да. се знаем кой, как, колко е силен и в тази игра виждаме, че ще се справим много добре. И ние го доказвахме, че изборите бяха вярни. И е, това е нещото, което много хора ми фърят, че съм бил узурпира възта диктатор. Хора, ако, тия не вя... ако групата не вярваше в моите умения, в моята преценка и моите решения, щеше да се направи една игра, втора игра и на третата игра, аз казвайки, щяха да ме сложат под масата така. с тези гласове и приключваме. Да, така, наистина. Това е истината. Да, но пак си беше диктатор. Те има диктатори, които са обичани от народа. Да. И които вършат работата. Да, знаеш знаеш но... кое беше, извиняе, да отчета. А, не, късо... няма нищо. Знаеш кое беше, ако влеза в тази риторика за диктаторското. Имаме игра, в която има тичане и трябва да се разпределят за дуел вече е много важно, но това е много важни битки. Не са Ати Рай, Ати Рай не ми покаше ще го загубим или преимуществото, ама вече за дуел не трябва да губим там, там не трябва да губим хора. И приму в играта са две момичета, от които едната игра е за тичане, другата е за статични някакви неща. Едната казва аз не мога да тичам, обаче съм силна много в статичните неща. Другата казва аз мога да тичам, ние не съм толкова силна. И остават 30 секунди. разпределили сме тази квача тича и може да тича. Тя си го е казала, има подготовка. втичането, Обаче 30 секунди до изтичане на времето ги напъва паниката и започва. Ма имам предчувствие. Ей, като чуех предчувствие. Ей, човеко, на мене косата е така ми настръхваше и от тук пара ми излиза. Имам предчувствие, че аз трябва да съм на играта, с не, аз не мога да тичам. <сък> <сък> От там валката се появява разум или чувства, разум или чувства, разум или чувства. И ето тук идва казва, няма разум или чувства. Има чисто прагматично решение. Ти си тук, ти си тук, ти си там, плика да отива в това. Mm. Е, да, така беше. Да, ти да. ги взимаш ти решение. Обаче, като виждаш, те по ново време се дразнеха и някои е, ти го казваха. Дразнеха се. Е, тогава е, това, е, това ми е грешка. да го калибрираш, да. Да, това ми е грешка. Това ми е грешка. Това ми е грешка. О, там най-много те обвиняваме, тебе. Да, да, това да. ми е грешка. Чисто, чисто в социалната игра. Ама пак не ви беше показано достатъчно, защото единственото, единствената ми такъв тип на меса е била само в разпределение на битки. Само там. Една игра с гъби имахме, дето я загубихме, дето там върнахме. Помня, дето... <съкък> да става голям проблем, и ще ви кажа те къде избирах. е проблема там. там. Това е много ключово. Обаче те не го... Да, ще дойдем и до да там. Та, ос... от... Носно Но това налагане и това е, убеждаване, то се само в е, тия неща. От там нататък за задачи как се разпределят? Ама както искате бе хора, аз знам, че ще ги направим тия задачи. Като вие, че някой се справяше, ще, ще му помогна. Мога да готвя, мога много работи да правя. Ще ги оправим. Никъде не съм им се бъркал. Нито в е, живота в е, фермата. Никъде. Само в игрите, защото това беше много важен елемент. Това не успяха хората да го разберат, предполагам. Не, изглеждаше, Супер спокойно беше. Супер спокойно беше. това не искам да се гласува. Защото монтажно да. Не, не може да разбереш точно как е истината. Не ми пукаше дали ще загубим една или две задачи, или една питка няма да стане, или примерно една манджа. Ма не ми пукаше. Ще загубим една, две точки, там са пет пендара. Да, да, ама да, като имам на арената и ги бием с 15 на 0, ще наваксаме. Uh -huh. Като вземем тега, ще наваксаме. И там, само там се бутах, само там с, ам, у... И то не искам да го казвам налага. Обеждавах в моята теза, че това решение е по-правилно от тяхното. Защото нямаше разум или чувство, имаше чиста логика. И... И така, и си забравих мислята. Няма нищо, да. аз ще кажа тук. Точно заради този монтаж, както казвам, не трябва да се гласува, макар че, въпреки монтажа, аз мога да предположа, че мъж тебе нямаше може да те бие. Може би някоя жена. Може би Еми, примерно. Абе, да, ама тук в този случай на този сезон, но обаче ето това е нещо, което на всички ни изглежда по един начин, а той казва, че е друго. Да, и затова, за това, ама, в друг сезон с някой друг случай може също някой човек да загуби поред. Да. Това е кофти и самото избиране се Много, много си, не беше, много, донас. много, този сезон беше много сложен за спечелване, чисто ако си такъв като мене. Защото аз знах, че няма как да, да си потисна, като знам, че според мен съм прав, да не си го кажа. Ако се движих по периферията, финал ми беше сигурен. Ако играех, она игра отстрани. А, да, добре, съгласен съм. Ти се... не можеш. Не мога, не, да можеш казах, не мога да гъзуча. го направя. Ето играта с гъбите. Да, Взех... Гъби. Сега... Плика. Само да кажа преди да почнеш с гъбите. Аз лично го казвам, че сега можеш да я вземеш. Само трябваше и то по този начин, както игра без периферия. Mm -hmm. Само трябваше ние да. Само ние трябваше, да. Това Тогава само... И да бях казал да, да. Да Жоро. Бях казал Жоро си да. трябва. Да. Трябваше само да махнеш Жоро. Вие двамата сте бетон, с Андрей, Ние остава, която е много ценна. Mm -hmm. И еми, и сме бетон. Mm -hmm. Добре, давай за Гъбите, гъбите е много интересно. Това е много интересно. Там е момента, в който аз се пропуках малко. Не съм. Ако вие, ако забелядахте, целта беше един за всички, всички също един, включвам и ние uh -huh. го наричахме съдбата. Yeah. No, цел беше да ме бутна психически. Ние бъгове. <сълт> ги наричаме боговете. Да, Иди, давай, и аз знах какво правят, <сълт> че искат да ме бутнат психически. Всеки другарки съд, който ми е, обясняха, не ти ли е надобно да вземеш? Да. Аз се вече не мога да <сълт> ще умра. Ще го избутам още един ти Ама Ти имаш само един имунитет за всички. Два имам, реално. Да, да. Но, но да ми кажа, че не ти да. ли е неудобно, а те ме знаят аз, че от сутрин до вече съм нон-стоп някъде на пангара. И примерно <laughs> се появява човек, където не трябва да на предателите им се споменават имената. Пада заради него жена на другия ден го иммунизират. Що не го питаха него? Не ти ли е неудобно да вземеш имунитета, като заради тебе в си тръгна? Прашка. Чисто mm. тази прашка. С хиляда камъчета са затворни очи, ако ги стреляш. <сълът> Ти мани, той беше ядосан. Той беше и разсърден на всички. не каза едно, извинявайте, бе, човек. Да, той беше разсърден, че оставен. Беше... А там с прашката, ние тогава вече беше, беше голям конфликт. В ние много тропа ще го канем ли? <сълт> не знам. <сълт> <сълт> да му не спечели, защото тогава трябва да го покажа. Но ще се върна на гъбите, му да ви кажа за тази прашка. Тогава ние вече бяхме в контра, знаех, че работата не е окей. И само си... Вече не исках да им събутам, да им дам кой знае какви акъли, защото вече те не ме приемаха по този начин, защото вече идваше да, толкова Да. И знах, че мога да помогна много. Пак моето човека, който вие вече малко познавате, трудно му е да го възпре, защото виждам, че мога да помогна. И искам да помогна. И само го попитах как си с прашката. Защото аз знам, хора, че прашката е такъв нож с две острията. Uh -huh. Колкото го подценяват, аз стрелям с прашка. И знам как се стреля с прашка. И го питах как си спрашката. Ще знам, че там е ключа, там ще загуби битката. Ако ще губи, там губят. Той ми каза, ще оправим меринка, ще оправим тази прашка. Е, видехме, оправихме. я. Mm. И тогава, ако се беше казало ми, не съм стрелял, само това ми трябваше ще ми каже. Ела, правиш така, та линия гледаш, тук до бузата, само тук коригираш. И щях да го подготвя една идея малко по-добре. Моника в първата игра, ако спомняте, взе прашка. Моника стреляше с тази пашка по, по, командите, които идваха от ония е лошия диктатор. Mm. И Моника се справи уникално. Епала, браво! Защото там имат... То, това не е ядрена физика, ама си има принципи, които трябва да следват. Връщам се на играта за Гъбита. Да, виж човек, само да кажа. Те хората, а, не, дори когато си прав, те ги ядат просто, защото, защото идва от тебе. Да. да. Те искат и те искат прожекторите и към тях. Теги, да, ти, да, ти да. ги поглъщаш. Еми, да. Абсорбираш да. и камерата има. Ако си мислите, че е било а, търсен ефект, не беше. А, нещо ви казвам много любопитно от книгата с еволюцията. Знаете ли защо дърветата всъщност са толкова високи? По принцип, ако дърветата се разбират, това е уникално. Ако дърветата са бяха разбрали всички да са до 3 метра, колко е интересно, всички фотони, които валят mm -hmm. постоянно, ще да се преразпределят на всички. Но не, всяко дърво иска да е по-високо от другото. Това да, те растат постоянно и все повече и, и правят някаква инф, дефлация на фотони. Което е по-голямо, взима много повече и другите по-малките страдат. Ето, ето, това не го знаех. Ето това е това, което сега Ето Това е и живота, да. и, и това а, което ама ние видяхме. Това значи, че си прав. И че си най-високо. Да. Трябва да паднеш, за да може фотоните да се разпределят Това, Защото го кажа, ще ти кажа едно нещо. Ако ми гледахте най-добрите моменти, там имам една подложка на песен. Тая песен ми е много любима от много отдавна. Но не знайно как, гледайки предаването и гледайки епизодите, пак някъде ми я чух и ми се върна в съзнанието и вече ми е песен, дето ми разказа целият път във фермата. Цялата моя нишка на живота във фермата е разказва песента Ден след ден на подоенебусбент. Хора, познайте си Ден след ден на подоенебусбент и ще разберете какво се случи във фермата. В нея се пее за храстите и дърветата. И основната идея е, че храстите. Вместо да се опитват да станат дървета, те се опитват да бутнат дърветата. Uh -huh. Много уникална песен. Ако не сте я слушали, чуйте я, изгледайте клипа. Красота на тема на дървета. да Връщам се за... за гъбите. Давай я за гъбите, че за 4 път те спирам аз. Идва плика. Чете го, Мартина. Та е много хубаво, че го има записано. И а, не говоря празни приказки, защото има готова запис, има какво чете. Тя докато чете. При мен нещата работят. Те казват задача, а задачата вече са ме разпредели, Виждаме в един сторилайн ми тече в главата. Mm -hmm. Идва битка, аз вече знам то как ще стане, как ще стане, как ще подредили битката, откъде ще е това, как ще така. Така ги виждам нещата. Така ми работи моят мозък. Почва тя да чете играта и аз вече си представям цялата игра, вече знам къде е проблема, къде ще имаме а, запъване евентуално. Те се хващат само за гъбите. Кой знае гъби? Аз съм на 43 години, дете на родопите. Я гъби са ми минали през раздете. Не се славя за най-добрия габар, не ми е някаква страст, но съм ходил много на гъби. Основните гъби ги знам. И знам, че ще се оправя. Емилия работи като куче, кучето е много хубаво животно. За това е моят инстаграм е защото ние сме кучета. Я съм куче. Знам, че колкото и да не знае, знае повече от тия другите момичета. И още един човек ни трябва, който и нищо да не знае, няма проблем. Ще ги оправим гъбите. Обаче има един тънък момент, в който те казват, имате колело, на което колело трябва всички едновременно да се качат и да минат по града с тапи. Как ще вземете най-тежката жена и двама тежки мъже да се качите на едно колело, трима човека и да минете по тапи? Никой не го отчита този факт. Ма никой дори не му прави впечатление, че го има. И Линда, нямам нищо против Линда, дори тук в последните дни има някакви драми се случват в нашата обща група. Фермата 9 имаме. Ето много хора изкочиха и не се прави, защото не се прави така. Много грозно. Много грозно, но няма влизаме в тези работи. Та, Линда е доста по от другите жени. Тя е с 20 кг отгоре. Не го карам с ошо, Тя сама смисла... си го каза, тя е по-тежка от мен. 70 кг кача. 74 май, казва. Да, да, да по-тежка от мен. Вие ако трябва да избирате двама мъже и една жена да се качи на рамката на колелото, коя ще вземете? Да, по-лекото. Последствие трябва. промениха правилото, защото се видя, че е невъзможно да се мине тая града с трима на колелото и се минаваше от един човек. Но тогава аз тази информация не аз знаех. И знаех, че аз имам достатъчно познание по гъбите, знам, че чисто статистически погледнато, ако познава 4, остават две, ще ги научкам, ще ги направя. А ти тогава трябваше ли да участваш в това? Аз трябваше да съм вътре, Еми и мисля, че Андрей. Да, Андрей също беше. И отидах да взема плика, като защото те вече стана голям цирк. Ти не ни слушаш, ти не знам си какво, пренебрегваш ни, ава, баба. А и тогава трябваше да се справят турби с, а... с оборскатор. <laughs> Еми, тя работи като животно, здрави ръце, тя цепеше като мъж. Кой ще вземете да ги прави ти неща? Той е силово, ще ти ги мята, ще ги правиш, ще ги стяга. Много лесно беше това решение. И тогава му обвиниха едва ли не, че е страшна драма и видяхме резултата, като взех плика и като някой друг ни разпреди, какво се случи аз тогава не разбрах, те имаха шанса да я спечелят, остаха им три гъби да се разпределят. Те можеха само ако месят едната и да остават двете, ако си говорим на тема с теб на пъзели, знаеш как работят нещата. Да, може да се да, срещам. Пак, пак, е голяма комбинацията, но бързо може е, да се направи. Е, да може, може да е направиш, да. Да. Да да. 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 не са много комбинациите. Да. Само от са не са много. Да. Пак там ти правиш две грешки тук в тази с гъбите. Първото е тихо, това е оптималното. Да, да, кажем, че не съгласни. Аз нали, не разбирам, не ви знам а уменията и знаята, Да, кажем, че съм съгласен с тебе, ще да се оправите. Това е перфектният вариант. Но ти знаеш, че те вече се сърдат за това нещо. Да. Та тук не трябва, тук трябва да се потиснеш дори да знаеш, че може да така загубите е. и да не, не, не правите. Така е, така е. е. Да, ето това е грешно. Грешно номер две че зеплика. Можеш да го оставиш докато се разберете и дори да ви свърши времето да имате така. нещо. Това ми е най-голямата грешка, която направих в този момент. Не трябваше да го правя, но просто ето тук и, и действах импулсивно. импулсивно. Тук действах импулсивно. Мене е много голям проблем и е... И това е една от най-големите ми грешки в живота, е, че си мисля, че хората виждат света по начина, по който аз го виждам. Mm -hmm. Мисъл си, защото че... те е много решения са толкова елементарни в моята глава, ги виждам като... Че не се ядем... Той го има това проблем, аз -да, съм... И аз си мисля, че е и те така ги виждат. И сикаме сега колко щак, ще, ще, готови сме. Mm -hmm. Ама не, брат Комили! Е, това ми е много голяма грешка. И си прав за това, което казваш. Ама като съм прав и като знам, че така ще е най-добре, как да го потиснеш? До най-голямата степен проблема идва, че ти го казваш като вече свършен факт. Ти казваш, че така трябва да е, те хората обаче искат обяснение. Те не, го имаха, не го излучиха. Не, а, да, но като цяло постоянно винаги искат обяснение. Аз не говоря за този случай. <сълт> Дори да, да си кажат бе, мамко, може би е прав, не, той трябва да ни обясни. <сълт> трябва да се каже всичко, за да може заедно да се взимат решенията, а не когато един се е сетил, кое правилното решение. Да, така, да, е, да така чувства, е. така се чувства, че да. и тяхното мнение да. също ще допринесе. Да, разбира се. Yeah. Ма те бяха много цени и много важни всички. Аз не съм омалуважал никой и по никакъв начин не съм искал да го омалуважам. Дори тогава, Линда, аз не го казах това с килограмите. Не исках да го кажа, защото не искам да я засегна чисто, mm -hmm. чисто човешки. Линда, yeah. За мен не е правилно. Както не си позволи да квалифицирам никой с някакви епитети, както те какво ли не ме наричаха там. И това е другия проблем, защо беше драма, дали съм си оправил косата или не, това тръгна от една шега на Иван по време на една битка. Да, аз да го помня и ти за да него да тръгна, да. то беше... Ма въобще не съм мислил, че ще взрива някаква бомба. Дори не съм си представил, че това може да е проблем. То тръгна от шега, аз си шегувах, mm -hmm. тях постоянно, то ми беше забавно. Но пък никой не му правеше впечатление, когато ме кълняха, умри на арената, когато се псуваха, когато се мачкаха някакви хора от други отбори, обиди имаше такива откъде. Никой не го отчиташе това, че е някаква драма. Обаче прическата моята беше проблем. И затова ви казвам, че аз не влезах в тия квалификации и не исках да влизам. И тогава със игра с тази игра с, Линда, не исках да го на масата да кажа, Линда е по-тежка и затова не е окей okay, да е на колелото. Когато mm -hmm. стана от, тя стана отиде някъде до туалета, не някъде отиде, аз ми казах, хора, вижте сега, Линда е с 23-4 кг повече от теми, според вас, ако се качи на колелото, трима човека, с кой е по-добре да се качим на колелото? Но вече беше свършила тази историята, това е историята с гъбите. А те изцяло са го отрязали, защото изобщо правилото беше друго. Защото те са е за един... го сменили да. правилото последствие. Mm. И То много такива неща се случват, то е ясно, че не да, може да излезат всичко, Нормально, не може да. Да. да го таковат, то да. но това го има написано в условията и го има записано, че те казват едновременно да се качат на колелото. Добре, е, докато сме на Линда, я те питам а, за ония случай, който аз много вярвам, че се е случил така когато Линда се изправи да казва кои трима ще бъдат номинирани, кой ще бъде... Ти наистина погледна е така цък, настрани и гледаш към Лили. Помниш ли го това случай? Човек, това не е никакъв търсен ефект. Нищо. Тогава, когато Линда обвиниха, че аз съм научил как да, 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 да говори. Да, да. Аз, аз, за... аз, аз бях шокиран. Да. Аз в, в началото на бях, че Линда бачо да плаче. Има е го. Ама ти, да ти нали шка? знаеш монтажно, че мога, една ми я и ще повторя три пъти. Няма да знаеш в кой момент се е направил. Да, е, направ си го. Мотар, кажи, мотар, миг, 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 а се не, сега се се шевни и след пет минути го покажа, че ти си да. шавнал някакси. Не, защото вече нали виждам и Линда какво отношение имаше после към тебе, значи там никаква оговорка не е имал. смисъл не си, не има, си казал им... нищо. Нищо не съм казвал, нищо mm. не съм казал, аз бях шок, че тя взе да говори като мене, да запитва да говори като мене. Mm. Интересно. А мене на тия номинации май ми беше забавно, защото не мисля, че беше някаква драма, то беше ясно, че някой ще ходи на Е, да, да, това е нормално. И аз иска да го правя малко по-развижено, приемам малко ще да има. Сега, че не ми ги разбираха или че се дразнаха. Да, те, да го приемаха за неуважително. Едим. ти би, че канатица през цялото време, който и да викнем. Когато и да го викнем, те са недоволни. Това е драма. Защо? Аз ще умра ви, да? Ви, как Гурбе, го се дрова на преди битката. Да, почва да те почвате... да. температура. Ратайски грип. Да. Какво да. беше това? Са... А, ние бяхме в шок. Да, през целия сезон Залин имаше... Да, искам да, ти кажа нещо. Да, само да, през целия да. сезон имаше не същи наистина номинации, но те винаги когато са някак си успяха в видеята, ви... Тя Вин... ги проспя, не сме ги обвиняли, да, ние се забавяхме, ние се изправяхме, да. ние всички гордо какме, е супер, благодаря, много яко. че Ще ми според мен така трябва да е. Да, ти даже ги хвалиш когато на синхрони, когато стратегията да. има добра. Добре, за Линда. А, само да ти кажа защо правихме ти избори, а, примерно да викаме, по-слаби или по-неслаби играчи. Ами, то, няма лошо това. Тук нямаше място за его. Ако си един срещу един мост, да търсиш някакво его да те бие, ще взема по-силния, защото ще се доказваме. Ама тук има трима човека, ако ти си отговорен и тримата. Защото един мод е брилянтен, другите да са не толкова брилянти и някой ще изгори от тях. И ти, ако направиш избор такъв, че ти да си чешеш твоето его, да ще вземеш по-силен, по-ония силен по ти рискуваш и други грачки, не рискуваш само себе си. И затова изборите бяха такива да правиме максимално, що, тръг... що избрахме цвети, защото видяхме, примерно, да, там съм повлиял, защото видяхме, че тя се събори психически само при две номинации. Mm -hmm. Вие няма ли да викнете? Искаш да запазиш твоето племе. По никакъв начин не ви, не ви обвиняваме за избора не, на. Да, ние сме съгласни с този тип, даже с нас да. тук поспориха малко, защото да. нея не харесваше вашия начин на номиниране, за нас е логичен. За нас нямаше ням, няма никакъв проблем. За мен ако трябва да си пазиш Да, пазиш да, тез, болота, у... така правиш. За мен всъщност, най-смешно и популистко е винаги да се викат най-достойните цял сезон, само защото м -м -м, така трябва. М -м -м, точно така. Да, точно, да, м -м. точно така. Uh, Та, и примерно ние сме виждали в много реалити формати, ще ви кажа за Линда, няма да го забравя, надявам се, но ние сме виждали в много реалити формати как някои хора, които, ама за нищо не става, се вкарни и просто е така запълнеш, стигат до финала е така, защото някой не ги викна, че му били под достоинството. Uh -huh. Имаше една ферма на скоро с помощта базиках се с това. Имаше една по-възрастна жена, която очевидно физически не я биваше за нищо. Da. И никой не я викше. Аз пускам някъде по средата на сезона. Тя още е там и те обясняват как не могат да викнат, защото нали, тя не може да се справи. Викам, аз ще стигна до финал. Ще спечели. Баба отпадна по някое време, но викам, това е абсурдно. Е, ама, това... Ти, ама, тя отпадна, защото игра с мисля, че с веселка. И те реваха, че те викам, ти си много слаба. Добре, бе хора. Погледнете го малко от другата страна. Да отпадат за хора силни. Да, отпадат много важни играчи, за това, че някой, примерно е по-слаб и, и реално той ще падне. Mm -hmm. Кое е по-ценното да западиш важните играчи или някой просто да го. Не, не, Та лойка в моето глава не стои. Yeah, а, аз съм дождал според ситуацията, двама контузини. Аз имах такъв случай в моя сезон. Двама контузини Морунов и Калата. Сега, Калата не ми се да сърди, за Морунов Контузен като слоновете ще го пазя. Uh -huh. За калата като вълците може да бъде фърлям. Да. Макар че аз изобщо не исках калата го фърля, но ако трябва да избирам от двамата, смисъл може да използваш стратегията на слоновете и да си пазиш контузините, можеш на вълците да ги изяждаш контузите. Ако ти позволява целият геймплей, да. ако гледаш дългосрочен план. Шот... Като цяло, според обстоятелствата. Да. В един случай контузия не трябва да го махнеш, да. в друг случай контузния да. контузия да го запазиш. Напълно те разбирам, да. сега да не забравяме, че сме хора и идва и човешки елемент, колкото и голям стратег да си. Има ти... да. с него също трябва Водрие... да се борим. Си, да. си е фактор. Трябва да се борим и с човешки елемент. А, за Линда, да е. Това, а... което с Линда стана, сума. което ме не ми хареса и нямам нищо против нея. Там ние с нея имахме ни разговор, ми казва, аз съм много наивна, какво да правя в Помните ли, имахме един разговор, тя дойде при мен в стаята да ме пита. Да, пите. помня и каза, и трябва да ми казвате какво да правя. Аз си как трябва да изпиеш, няма как да ти кажа как да си наивна или не си наивна, живота mm. ще научи, ще изпиеш няколко горчиви чаши с вода и ще mm. разбереш къде е истината. Няма как да те, това с опит се става. Но това, което мене много ме обиди тогава беше, че тя е първи ден влиза и а, остават нито и ние тогава се бяхме успали тя и е да сме да доим крави. Едната крава е издоена вече, почвам да доя другата крава. Другата крава е и трябва около 45 минути да се дои кравата, ако си слаб дояч, примерно. Ние имаме половин час, докато, идва, докато дойде да пастира, ние трябва да ги предадем тия крави е издоени, защото има глоби за това нещо. И знайки, че има половин час, а тази крава се дои за 45 минути, знам, че аз ще оправя за половин час, ама много яко дое трябва да падне. Аз я оправя за такива времена. И тя е до мене, и аз доейки я, и обяснявам това, така се прави отвъска, Не е ядрена физика, това обичам да го използвам. Ще, се, ще го направиш. Така се дои, така се такова викам. Обаче сега в момента нямаме никакво време. Аз ще издуя, До вечера, като от кравите, вечерта ти нямаш време. Мога да доиш колкото си искаш, няма кой да вземе кравата. И тя отива на синхрон и казва, че аз не съм учил как да дои. И а, че съм си крил уменията. И подават кадър, как аз съм до кравата. Ама не подават разговор, подават нямам кадър. Е тогава това не беше правилно. Защото аз не, никога не съм си крил уменията. Какво да крия умения, как се доих крава? Какво печела това нещо? Нали, ако следвате логиката, ако аз съм тоя а, лошия герой, а, злодея, няма ли да искам да е прикотка, още да в самото начало да от моите? е маза от всичко златно фани тука, тук, това виме. Ако съм този човек, за който ме представят. То се бие от, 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 от всякъде. И имаше една ситуация там, дето Станислав веднага взриви бомба, ето те се наговарят. Дето казвам, ако имаме право да избираме, защото аз исках да сме подготвени не в последния момент, като ни кажат, имате Еди какво си време, решете. Аз опитвах да съм няколко крачки и пред продукция, и пред всички. И тогава, а, това е буквално следващия ден, има игра, в която ако ни кажат, имате право да избирате трима човека, им казах, нека не рискуваме с Линда, защото не дава цели. Линда в този момент беше настъпна от кравата и беше с бинтован крак. Аз си бинтова крака. Линда е контузена. И ние сме виждали все още Линда как играе. Ние нищо не знаем за Линда. А това беше важна игра за Атирай. Mm. Обаче той излезе все едно, едва ли не аз правя някаква завера. Да. Тът това беше, казва с Линда, който тръгна, който на мен не ми беше... Не беше така. Просто. А защо избра Линда? А не Боби. Веднага ти казвам... Защо? Избрах Линда. Mm -hmm. Да. Отборно mm -hmm. решение. <laughs> <laughs> така. Това е много ключов момент. Mm -hmm. Много ключов момент. И аз съм сигурен, че Вие ще разберете моята логика. Към този момент се появяват трима играча. Ето тук не беше честно, а, чисто игрово. Ние бяхме с повече пендари, тя ще ни даде правото ние първи да избираме. Не е ли така? Mm -hmm. Защото ние водихме с пендарите, отваря се плик, идва трима играчи, който вой с пендари би трябвало да има първо право да избира. Mm -hmm. Ще да. Да вземем папката. <laughs> машинката ще бъде да вземем веднага. Да, не си, билеци, си, А те, те защо, защо дадаха сир? първо на другите да бяха по-зле физически, е, това да, сяло, а, ще бъдат да дадат е да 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 на тях. тях. Това да, е ясно, че искат да не го оправдаха, нали? Просто дадаха на тях първо. Да, но при да кажем, така, по-добре да има и там сила да се балансира. Да, защото са по-малко хора. Те имат павката, остават Линда и Боби. Ей, Боби е много готино момче. Не знам вие дали правихте с него много културно момче, много хубаво. Така изглежда, да. Но аз съм сигурен, че него тук щях да се разбирам, Аз го виждах, че идва с китара Металика. Мене Металика ми е живота. Аз съм. О, Живе, с Металика. Да. аз обожавам Металика. Бет, аз да. бях с коса до кръста 10 години. А, стига. Да. Кръста коса. А, аз съм си аз метал. Си бил, бил, ми немска да... гимназия беше. ли на концерта в София? Не съм бил на концерта. Е, един на друг сме били си. Така. Ти не си бил на концерта в Пловдив първо. Пловдив, не, аз тогава бях 12 клас в гимназията така, и трябваше да. Аз ризувам. бях на концерта в Пловдив 12 yeah. часа преди концерта. Не много ме първи ме пред яд. решетката. Да. 12 много ме часа ме яд за концерта. 40 ме. градуса в. Ти, това беше най-големия концерт, случил се някога. Това беше фурора за мен. Това беше сбъдната неща. мечта. Mm -hmm. Аз отидах 12 часа. Първи застанах пред това и бях на една кратка от Джеймс Хетфилд и пих участта на Джеймс Хетфилд. Hey. Hey. Бре, бре, Седиме, аз седя, вече виждам моя бог, моя комир. Как ми до мен аз съм на оградата, на решетката. И той пие от една чаша с вода и мисля, че тогава пиех още около, имаше малко водка примерно и чаша с вода и ме гледа, и ме гледа в очите и ме пита, are търсти. thirsty? Я си казвам, е, жален съм. Той ми дръж, и ми я хвърля. Тя се разлива, една капка остава обаче. Аз хващам чашата изи, това го има записано, Велико разливаше, велико И той ми казва, ти вие говорили ли сте с джентльмен? Аз съм си говорил. <тълзвър> и ми казва. Аз съм с Кевин Спейс. give me back. И той може би си мисли, че няма да го разбера. Дали ще му върна част? Аз викам, of в курс. И му върлям част. Ебах в е върх, момент. <тълзвър> Велико. Бил <тълзвър> съм на всички концерти на Металика. Винаги съм бил 12 часа преди концерт и винаги съм бил отпред на решетката. Браво, по-голям фен. Макар, че аз имам за голям фен на Металика. Да, Биг Фор. Беше ли да The Big Four? Не, не това беше чудото на, на, метал живота. Нали знаете, че метал публиката в България е най-яката публика въобще в световен мащаб? Това не. не, е само Металико го признат. Металика казват, вие сте най-яката публика ever. И ние сме такива. И да Big Four, когато дойдоха четирите най-голями mm. траш метал банди, Металика, Мегадет, Антракс и Слеер, аз пак Слеер и... А... Чакай се, не още от изрита от обществото на... Леле, <съкъл> ле, срам и позор. <сък> Металика, Мегадет, Антракс, Слеер де, Слеер де, Слеер де, глупости а казах, казах, Аз мисля, че, как се паутура, Слеер, не. разбира се, че слеер. За първи път в историята, 30 годишната на тия банди, те се събраха да пеят на една сцена. Никъде не се е случило. Този концерт излучваше на живо Файмакс от България и те избраха да го направят в България това свирене. Ти знаеш ли какво беше в Аврора в метал средите? Представям си. Как България? Защо България? <съща> поудяли хора, беше велико. И вие сте поудяли тук. Велико м е, хора, Това, бе, това е велико, това е рева. И виждайки Боби, че е дори с, на китарата му металика, то ми е кръвна, ние сме кръвни братя. Как да не искам да го взема? Искам да го взема, обаче все ще виждам Линда. Сто медала. Виждаме, че е здрава. А значи ние сме в спортно състояние, в което спортният елемент е много важен. И има и един друг фактор, който за мен беше водещия. В този момент ние сме 6 мъже uh -huh. и 5 жени. За мен е важно да има спокойствие и мир. И за мен баланса да изравна бройката мъже-жени беше много важен. За това аз исках да е Линда. За да може те да са 6 и да се чувстват спокойни. Да не се чувстват, че са потиснати, защото аз не искам да са потиснати. Колкото са по-спокойни и по-особени, те са толкова по-пълноценни и толкова повече дават. И после викаш, че не си добър те. диктатор, че си, че си диктатор, така да? Ще ти ползваш на макиявели половина, половината тактики. О, цар. Между другото, да. формата на... трябва да са добре, формата... не трябва да са потиснати. Най-добрата форма на управление, така, която да. най-просперирана държа е монархията. Обаче, когато имаш добър монарх. Да, бе, Проблемът да. с монархията е, че по време идва лошия монарх и срива всичко. Да, the king. The king. Да Да, далеч по... Успешна удара. Добре, дълократ. после по някакъв начин беше изманипулирано, не знам откъде тръгна, че това си го избрал, за да може жените да са много и да изчистиш мъжете. И да Обаче, да, и да обсъдим сега махането на мъжете. Кои мъжи бяха махнати и защо имаше пъклен план, нали, в кавички? Страхотен въпрос. Да. <сък> да. <сък> Само да попитам, вие, логиката ни, залин да релевантна ли? Не, добра е, добра е. Така. Аз даже не помня, че тогава са били 6 мъже на 5 жени. Да. Какво стана с това прословото гонене на мъже? Ми нямаше такова. Нямаше. Наистина нямаше. Нямаше. Защото, като има мислиш, а има мъже. Те трябва да са други хора. <laughs> има да. паднал отбор с трима мъже. В тия трима mm. мъже са Гого, Станис... Гого Сергей и Андрей. Mm. Един от тях трябва да Първи мъж. Тръгва си Гого. Гога, много си готинка човек. Гогата е супер, но, Но просто той чисто състезателно. Той си е винаги първият избор за махане. Някакво съложение. Няма, Иначе няма казус тук. Да. Тръгва си Гого. Второ гласуване, в което сме аз играем, Линда и Станислав. Тръгва си Станислав. Защо си тръгва Станислав? Защото се представя най-зле на игрите и защото е бомба с закъснител, който за мен е много голям проблем за отбора като цяло. Такъв човек ти е опасен. Защото той може да нанесе много щети и косвените жертви да са много. Така, той ги нанася и само бидейки в отбора, ако да. това е спотен отбор, такъв човек, който е. Такова напрежение не ти трябва. Да, да. Просто да. не ти трябва. Съгласен съм. Но, има и нещо друго, тогава, когато ви казах, ние с това започнахме май разговора, тогава за първи път чух в ухото си за кой да гласуваме. И аз бях шок малко. Защото не е имало такова нещо. Никога не съм казал за кой ще се гласува. Никога бе хора. Защото в моята глава бяха толкова лесни изборите. Те не бяха много трудни избори. Uh -huh. Ще гласуваме за Гого Андрей и Сергей Кой да Кой? то е ясно. Е, добре, но ти си гледал Survivor, знаеш, че това е нещо, което трябва да се направи в такива моменти. Така е. Затова започнах с това, кой ми е любимия играч. Да. Хора, ако трябваше чисто стратегически да мисля, ще... нямаше да си говорим сега с вас. Всякаме да се видим на финала. Но там беше друга идеята. Просто имах мисия, имах някаква кауза, в която вярвах. Но всичките тия неща, които се случаха и всичките тия процеси, аз съм ги осмислил на секунда, знаех какви са ми позитивите, знаех къде са ми негативите и знаех, че това или ще работи, или няма да работи. И съм поемал да всички рискове. Но тогава аз им казах, аз няма как да гласувам срещу Линда. Линда беше перфектна и на двете игри, а видяхме, че човека не може да държи брадва. За мен е, мой избор е този. Аз знам за кой ще гласувам. Оттам татка вие решавате. Така, се тръгва втори мъж. Третият мъж, господин ценности, хм. дига бялото змя... знаме, развява го и си тръгва. И така, оставаме трима мъже по-малко. Реално този удар беше много голям за отбора, защото тогава се усети чистата загуба на физическа сила. Обаче успяхме да се изправим. И тук идва момента дали да се рискува мъже-жени и дали са важни, мъжете или не са ми важни са. Тогава го усетихме, защото се усети? Защото като дръпнат двама човека дуел, остава една жена един мъж, примерно, и ние губим другите бики. Не са малко пендарите. И е филмирано става положението. Mm -hmm. Трябва да са поне четири мъже, да могат да останат двама в отбора. Ако Сергей беше останал, кой щеше да е следващия на пангар? Щеше ли да е той? Не. Сигурен че не е. Гарантирам ти. Нямаше Жена ще е. Бе. Да. Жена щеше ще. да Да. Аз чакам е, <сълт> <сълт> да. разбира се. Сергей. то така е най-логично. <сълт> то е най-логично да е така, защото е проблем. Примерно, чисто на мен е, в царуването ми. Да. То ми е пода никъде, мога ми не подъява, да вода. Не е само, не е само Може, за теб проблем. Спада, и да дойде ми с утро. да. старичка с отрова. Той е малко слаб, не е като Да, не, малко не предсказва. Не, чака е... същия лево. Видяхме го тук в миналата седмица, как а с всичките ценности, които проповядва за доброто. Е, това е популизъм и си там. Той си е популизъм. Здравите. Как а, с всичките тия неговите ценности? Директно в национален ефир заяви на Теодора, ще ти шиб на един шамар, режи тукама или нещо от сорта и викаш там, като е нормален. А реално, човека да не знаеш как се използва орда наречен джага. И е, там, там видяхте как избухва и колко лесно избухва. То, там се видя и как редне. и mm -hmm. Тапъта, е, така, че то е ясен. Но примерно, за въпроси, кой бих изгонил. Естествено, кое ми е в тази двойка и са двама мъже и един е Сергей, са Сергей ще си замине. Но, но не и до жени и до мъже. Ето там идва проблема с Мартина. Ще ти кажа къде е проблема с Мартина, защото тя им беше драмата с мене. А, проблема беше кой ще е най-полезен в, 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 тази тройка, която ако ще гласуваме, ще гласуваме. Това ми беше логиката. Мартина, играта с лъка, беше определяща за тя какъв персонаж. Лъка, когато ние стреляхме там, няма да казвам кой е стрелял добре, кой е стрелял добре, но тя. Да, тя не стреля добре, се... ти стреля но, добре. Но беше заявила... това ще го но, тя се беше заявила, че тренира и е се подготвила всеки и стреля почти всеки ден с лъка. Ние видяхме, че тя не можа да изстреля дори една стрела. Не да оцели мишената, да излезе стрелата от лъка. И мен не ми пукаше за това. Ма не ме притесняваше. Та игра беше дори за преимущество. Тя не беше дори за атирай. Mm. Тя беше за номинации. Той не е, ме притесняваше това нещо. Обаче, тя, в една след като и мине изстрела, аз седях с нея, това го дадаха, дойде и питна ме за ръцете. Нега дойде и ми каза е така, ей, ми извиняй, не знам какво стана. И аз си прегръхах безпокойно, Марти, всичко наред. И аз го вярвам и го мисля това. Не съм имал някакви скрити помисли. Аз си наистина за мен беше всичко наред. И да я загубим тази игра, не е страшно. Ще се оправим. Обаче, какво се случи в следващия момент? Тя знае, че аз съм видял всичко, знам къде е силата, къде е слабостта, аз всички го знаех това нещо. Тя на следващия момент отива на оградата, дърпа Серго и почва да го му казва колко и липсва. Те никога не са си говорили в предишния живот, докато Серго бита, и му казва няма ли време да се върне. И защо го прави това нещо? Защото тя търси коалиция, която да е срещу Петър. Защото Петър, когато дойде момент за гласуване, ако Мартия е в отбора и Петър знае, че и тя знае, че е най-слабата, защото Мартия е най-слабата жена в жените, Колкото и да не ви се вярва на вас, на теб. Не, на е да... него не му се вярва. Аз го Тя е най-слабата жена от жените, които виждаш на терен. В а, какво? В всичко. В смисъл в умения, които са умения? арена умения. чисто физически умения. Тя е много, ум... много умна жена. Това е безспорно. Тук не коментирам интелект и ум. Тя го носи, има го. Аз ми го казал и там. Но чисто физически тя не беше добре. И тя го знаеше, че аз това го знам. И знаеше, че ако се случи ситуация, в която трябва да бъде гласувана една от три жени и тя е там, а ще гласувам за нея. От там нататък дали ще повлияе вота ми и дали другите ще бъдат повлияни от него, не се знае. Mm -hmm. изобщо. Но, ти имаше имаш един, да, не ти е, даже си я беше подготвил и тя си заминаваше там, когато тя припадна. Ако те бяха загубили, тогава тя си заминаш. Не, човек. Заминаваше се. Кои бяха тогава? А... Тя? Оф, не помня с кой беше. Помня, че накрая тя беше на прашката, справи се добре на прашката, а? на първата обаче игра. Си Ма я тогава загубил. и аз играх. Тогава и аз бях. Да, тогава бяхме заедно на прашката. Аз, тя и още някой. Е, ми ти трябва да си спомняш. Ти си, бил, ако си бил там, па съвсем ти трябва да си спомняш. Да, човек, мате те знаеш колко неща са случили, то от главата ми е кажа е, в момента. Да, Но се. Не, я го въобще. Mm. И вие го казахте тук, Но че аз... Чака, нароч... да беше на госе, да не, и си човек, Не, човек, т... не, далече сте от истината. Друга ми беше лъкът ти си мислихте, че аз нарочно я подготвям чисто монтажно да си ходи да се провалява затова, да, затова тя беше на прашката, ако се провали да си заминава. Не. А защо? Защото нямаш какво друго да стане. Тя ти? казва, че ще стреля. А кой ще си да цепи? Какво друго имаше в тази игра? Май, тогава бях, бях аз на това... цепенето, дето, целих ключа от... А, и Присяна беше тогава. Бяхме аз, Присяна и, и Марти. А, а с цепенето, дето вътре има... Дето цели ключа от първи път, това е великия е късмет. Да, това е късмет. Мене тази игра много ме да. винаги, защото там има доза късмет. Аз знах, че ще се оправя. Ще же присия цепя. Тя добре те цепи. Пуснаха. Аз се видях не, на след... Не, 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 да не, не, другата пуснаха, и... да. И, и се пи не, за 12 минути. Аз не, на... Е, бата... е ма, тя го оцели в последното дърво. Въпреки се Ту, че ти си прекалено добър на това нещо, да се сравняваш с мъже. И да беше в последното ми дърво, аз под 2 минути щях да съм ги направил на трески всичките та и щях да й дам 10 минути предина. Там го смятахме така. Няма шанс, разбираш. Просто там имах бруталния късмет да го цъкне от а, второто ударе на сбрадата да ми взе. Това беше късмета. И тогава тя беше на прашката. Аз знае колко е отговорен този пост. колко е сериозен. Те не ми бяха дали прашката. чакат да видя стрелян с прашка. Аз съм качил едно клипче, не знам дали сте го видяли. на как аз стрелян с прашка. След като се изнервих за това, че ние си тръгна mm -hmm, от това, качих едно ключ. прашка. А, аз. А, ако бях на прашката, не, ми беше проблем. Но тогава, знаеки, че тя се е подготвила и тя се справи добре, момичето. Имаше нужда от лека корекция, но се справи добре. Но не съм мъгъл да си ходи. Е, присили си ли ще си дръг? По-скоро да. Не ти вярвам. Тя припадна и на първата игра и после отива на прашката. Вие губите, да кажем, в този случай. Тя е била най-отговорния пост. Еми, тя ще... Зависи от представянето. Да, прав си така, но не е било целенасочено. Защо и казвах да спре да игра? Аз си го казвах да спре. И как спири? Защото не исках... Тя... Та игра беше много гадна. Ей, хора, та игра е брутална игра. Тая игра не може да я довърши почти никой, освен Еми. Защо трябва на игра за две точки или за една, за една точка? Беше, беше. Да жертваме един от нас, тримата а ние имаме штафетна игра. Защо да го жертвам този играч? Тя може да се контузи по начин, по който тя после да провали целия дом. Абе, аз тогава не бях съгласен с тебе, бе. Не. Бяхме смысла... съгласни, че тук е две в едно, че това наистина, да. той е супер логично, всеки би го казал, но печели от другата страна и сме сигурни, че ти си видял и от другата страна. Да, че, един, да, да, че един вид, ако загубите цялостното такова, това не, вече и се а, трупа. А, и да реално, как, Петър, такъв какъвто е, това беше нормалното нещо да я подкрепи. Иска да я запаза, да. защото то се вижда, че тази работа няма стане. То е mm -hmm. ясно. Мен най-смешно ми беше... И беше най-правилно, че трябваше да се прекрати. Да. Това да, да. Мен най-смешно ми беше, то проблем го имаха канатица. Някой се вижда, че е тотал щета на някаква игра. О, Ама да. се вижда, че не издържа, че ще умира. Не се отказвай. Е. Да, тук спорта с нас. себе си. Да. С нас. Да, тя е ядосана, че въпреки всичко те им трябва да се отказват. Абе, как не се отказва? Е. това е първата да. игра, където отиваме с това на колелото, на Сергей, да. това да, спорът, Сергей да. го виждам, че той ще направи да. един оборот и на... дори не почва втори, той пада и не спира. Ние пък тук му се смяхме на Сергей, че пробва до петата минута да се мъчи, само да. и само да не го обвинят, то се е отказвач. А, нямаше а При кой вас да беше обратното. Ти да. казваше да си почине поне едно да мине, а пък той, той да. <рък> да, защото <рък> дори едно да мине, ние сме 7 минути напред. Да, Та, ти е, откаже ми, той спря да. и те му се. Това, това му и в игрите е много ми е смешно. Отказвач не е то, който иска наказание за да скипне. Отказвач е то, който се отказва като цяло. Да, и това, което ти виждаш, че просто физически не можеш, това не е отказване. М -м да, ако не се откажеш, това е популизъм. умно. Правиш се не е умно да се откажеш логично и умно да. решение. Тогава това дето казахте, да не сме го минали, аз го минах сто пъти след това. Mm -hmm. Гадно е много, най труден пост. Най-гадният пост е штрак, штрак. Да, най-гадният. Това е, няма такъв пост. Ей, хора, вие не можете да спитате за какъв no, става. Много прост. ми е, не, не, знаем. Много ми е любопитно как а, някой, като си пробва един път и не стане, си мисли, че от втория, третия или да, шестия или двайстия ще, ще стане да. изведнъж му пораснат ръцете Да. да е обратно, той е, да. да стане на втория си дотам. Да, -ма, аз още като го видях как тръгна, а тогава ние още не се познаваме и го питам ти можеш ли се опреш с това нещо, Той вика бе как ще го мина и за мен аз още не го знам гледам го, че горе долу е на моите осуждения малко по-слаби, си по викаме, да. ти бе и то Това пост видя ли го друг да е. Да го казвам. Ние го имаме в игра на волята, също много опасен пост. Но ако не знаеш какво направиш, аз мога да дам жокер как се минава. Но. Ще ти дам. Но джагата знаех, че също е много голям филм. И ние видяхме, че двамата мъже, Кенан и Жоро Огромни, не можаха да ги довършат, тия джаги. Там знам, че е голям филм. Там, ако изкривиш, тази джага, лего, Номера на джагата. Е, тя да се движи в една равнина, дали ще е така, дали така, но да е в една равнина, не е един леко да го изкълчи и да го дръпне, защото страната, който го изключи, той прави един такъв крив разрез. И тя запива забира, и няма оправане това. Просто няма оправане. И тогава, дето ме обвиниха с това аз, дето казвах аз, този комплекс за малоценност наполеонов комплекс. А, да каш ти! Не, хората, които могат... аз съм... Да. А в гори съм бил. Добре, добре, добре слушайте. За този уред има една команда и това е аз. И ще ти кажа, що аз. Защото в момента, който кажеш, ти нямаш там време, не е като при леви, да, десни или ходенето да. там с ските. Това беше също много яка игра. Там имаш ляво, дясно, имаш време да го кажеш. Тук казваш само аз. В момента в човека усеща, като каже аз, пуска. Да. Никво на това на защото като кажеш да. аз означава, че аз дърпам. Искаш да кажеш, то си има тази команда. То си има команда, тя е такава, аз, В това означава аз дърпам. Ясно. Да. <сължен> и така се резе. Yeah. Ага. Добре. Видиш, той в този момент yeah. трябва да, пусне. защото ти нямаш време. Ще... ти трябва да, и... да имаш някакво темпо. Защото ти не можеш да му кажеш. Сега пусни. Започваме yeah. от начало. Сега дърпни ти. Няма yeah. готов. Yeah. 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 Да. Да. Аз, ти, аз, ти. И, нали, Ти само казваш. трябва да води. И ние казва аз. И достатъчно. Защото като кажа аз и съм го дръпна и да знам, че при мен, му го пускам и той го дърпа. Виждаш Това е целият филм на това аз там. Да. идеята, То просто е, ще аз полезе някой, ден, ако режим е някой. О, фермата, да корежиме стрил някъде. фермата не, в Фермата не отиваме с теб, а не друга. Там, имаме много. Добре, а... Дайте да се прехвърлим на момента, в който тебе те отстраняват. И дото, то, намирате ли ви корелация между пендарите преди Петър и след Петър? Защо така? На късмет ли нещо изведнъж пендарите отиха в канатица най-накрая за първи път? И те си отиват редовно на почти всяка битка и пазар. Айде, това няма да го взимаме. Да, ще го взема. А, да. Така, това, което се случи. Какво става сега? Защо? Е, са вече нямат пендари. Те дори не осъзнават каква услуга ми направиха с моето изгонване. Гледали ли сте Game of Thrones? Mm -hmm. Да. Риторичен въпрос зададах. Какво mm -hmm. се случи с Нед Старк? Отрязаха му главата. И след това пет сезона беше в устите на всички, се говореше на старт, стана легенда. Ммм. Mm Какво -hmm. стана са в тази ферма? Изгониха Петър и постоянно е Петър в устите им. Абе и да не те бяха изгонили, пак ще да си устите Сигурно. Но това, което аз виждам, че се случва да. с Елбет и с мене ми се къса сърцето. Защото yeah. от безхаберие и от това да си штракаме с пръсти си пеем песнички, а да не си вършим задачите, ти... Не... Да, ние сме се забавлявали много. Но аз преди всичко винаги съм бил отговорен човек. И когато има нещо да се върши, и знаем, че от това, от тези задачи, които имаме да свършим, зависят човешки съдби реално в тази игра. Реално пендарите са жизненно важни и то се показва, че са жизненно важни. Ето сега те са на момент, в който трябва в понеделник само за да изравнат, да спечелят 13 пендара. Само М -м. за да изравнат. Не, никакъв шанс според, не е. Да. Само, представете да. си, само Три пендара уния да вземат. Четири да, им трябват. Да... да, при четири вече всичко приключва. Се е, обети се вече в а, канавката. Mm -hmm. Е, се няма. И това дело, тази борба, която ние правихме, всички хора, които се жертваха за този да отбор, mm -hmm. сякаш е било безмислено. И а, това да виждам как, примерно, двама прави, здрави мъже с две ръце и два крака не могат да направят две хвърчила три дни и да си се забавляват, болно ми е това се случва. За това е всичко надолу. Те а, са приели въпросното наказание, аз така го виждам. за тях не е толкова, защото сега, който е с по-малко пендари, те излизат първо един срещу друг, нали така? Mm -hmm. И после. Е, и решили се, че не е толкова по проблем. Един от нашите отпадна Ще платят това... Жоро и Андрей, да, ще наши... таксата. Наши къде според мен, се корени това тяхното. Те дори на подсъзнателно не го правят, защото те няма да си го признават никога. Те, значи, знаят, че три, жени и те са два масивни мъже са. колкото и да са сакати. Анди, между другото, Анди, ево му Анди влезна с шкембе и излезна с плочки. Анди е единственият играч в този сезон, който физически се надгради. <същи> защото за... той излезе по-силен. На него това му беше полезно и той реално и в, в игрите се покачи нагоре като капацитет и като полезно действие. Браво, Ево. Но идеята ми е такава, че те осъзнаваха, че... Те осъзнават също, още не е в а, минало време. Те осъзнават, че дори да се загубят тия... Защото то теоретично е много на кантар работата, да не много а, в превез за канатица да си продължи техния отбор. За, за, за нас шанс е много малък. Те осъзнават, че ще останат после... Има още едно място, да кажем, защото ние са пет. Пет ли са? Пет са? Uh -huh. На финал тия чест е човек. И те двамата си, една идея по-спокойни, че ще отсърнат някоя жена и някой от тях ще иде на финала. И те подсъзнателно не се, не се шашкат толкова много, докато при жените на живота и на смърт. Защото при сценария Елбетица да е водеща в пендарите, означава, че всички от Елбетица отият на финал. Они от канати са да се оправят. И това, което ние видяхме да се случи, ако аз бях там, то ако няма в живота, нямаше да стане така. Ние много по-рано вече тяхме да сме спокойни, че те не могат да ни имат спендарите нямаше да спа, щях да направя не хвърчило, а щях да направя самолет. И аз вече ти го виждах, щях да направя наистина самолет. Да, вярвам ти. И Лучи то сме ще да лети и ти щяха да гледат котета всички. <сък> <сък> Защото <сък> хубаво да се забавляваме, хубаво да сме на ученически лагери и на зелено училище. Ама ние тук сме влезли в едно приключение, което се случва веднъж в живота, може би. То проблема е, че те като почнат да падат, сега не могат и много се забавляват, а времето им отива в речи, как те са речи. да, речи. да се опитват все пак да оцелят. Вчера като влезнахме да. в епизода, uh -huh. а, като ги видяхме, хора, вие вярвате ли ми, че аз толкова жални хора не съм виждал, толкова все едно влезнах на фронта и видяха ни изстрадали, загубили войници, които знаят, че скоро ще бъдат разстреляни. Толкова беше тъжно. Господи, едни бели лица, едни празни физиономии, едни сълзи не спирни от теми. Много е, много е, много е, много е. Вие знаете какво е в тия предана. Ти го приемаш това като семейство, ти го заживяваш този живот. То е една сюрреалистична среда, в която ти си в една утопия, в която в друг... няма как да бъде пресъздадена по друг начин. И да видиш, то ти се къса сърцето. Ако видяхте аз какво направих, за мен е ми е моят победител. И... Да видях го ти да я да подготвяш и да, и да учиш какво Должен да, го направи, бях да го направи и да я засилиш самочувствие. Не, само това. Не дадаха целият разговор. Разговора ми започва с думите. Ще се радвам ако се случи най-доброто и вие спечелите пендарите. Но ти трябва да си готова за най лошия сценарий. А най лошия сценарият е този. Вие да започнете да се съседате се една саща друга и няма да преразказвам разговора. <говорът> и... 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 и аз Човешкият ми дълг и морал, пак настръхвам, трябваше да го направи това нещо, разбираш ли? Защото Еми заслужава, това момиче заслужава. Тя го заслужава и ще ми се разрева, майка му стара. Това момиче го заслужава. Много е чиста. Много е чиста, разбираш. А, да ня. но спечели. Да, аз тук отдавна да, да прогнозирах, че тя може. Когато започна, да. видяха как. вижте, че когато цепеше ритовицата. И тогава, и тогава се замисли, те никога няма да я изгонят. Тя е перфектна във всичките тия пазари mm -hmm. и тия неща. Тя е мега силна на арената. Mm -hmm. Тя е мега добричка. Тя, тя ще печели. <сълт> Дано да, да, да. Да, да има толкова късмет. Дано да има толкова късмет. Мога се да стане така. Да, и си заслужава. Просто защото го заслужава. Да, на мен ми изглежда тя като типичен победител в фермата. Да, Наистина тя да, е чистичка изглежда. На мен да, ми изглежда чист човек, и който върши... на върши... до голяма степен му е там. Сега колко е голяма конкуренция. Тя колко... е изключително добродушен човек. Mm -hmm, да, да, има си а, някакви да моменти, в които се води и се подвежда по някакви течения. Ма тя няма онова подмолното мислене да търси от някъде нещо да направи схема. Да. Това, мисля, че всички го виждат. А, хора, да. две неща искам да, Две да, Имаме още време. Имаме. Да, имаме. Подготвили сме. Знаем, че ти си разговорили. Да, да, ние за тебе 3 часа. Затова идваме тук рано, рано. Не толкова рано да снимаме никога. Съжалявам, че връщаме малко по-назад преди изгонването ти, защото забравиха, са много важни неща. Първото да обсъдим. Сега ще ги кажа две, ти почваме едно по едно. Първото е да обсъдим бозата и жорката, когато най-накрая избухна. Това е много важно. Много е важно. И второто, след това, когато ти каза че трябва да изгоните задължително колко, когато ви се даде шанс. Жоро, съм. да. Жоро отиде и ги и спаси колко. смисъл, сега дали те подозираха или не, няма значение. Жоро ти и коко колко ти си да знаеш. Така... В смисъл, това беше пак един вид предателство. Това е брутално предателство. Е, е това е брутално предателство. Да. Това е брутално предателство. Да. Е брутално предателство. Да. Макар, че да. той в главата си го вижда, маля колко съм достоен, да. как спасих. Пази, това е брутално предателство. Да. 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 Преди да ти кажа за тия бози и избягането mm -hmm. там на това, на това, Да, да, от второто. За да, това, което да. казваш за, за, за Коко. Той вчера в епизода Венци ги пита на, на последния обяд, Венци ги пита кой според вас е достоен да стигне за финал. И. И, Андрей. Те. Един човек не каза, че е ми е достоен. Да, да. Ти го каза това. Те казаха. Да. Е, дори колко казаха, че е по-достоен, те не, не си защитават своя отбор. Mm. Това за мен е такова предателство и такова. Не, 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 невъзможно е. Ти с тия хора си живяват отделял си е, е, една филия хляб. Как ще го направиш това нещо? Не можеш да го направиш. Както и да е, какво случва с тази боза? Бозата хора се прави от три съставки. Брашно, вода, захар, четири и мая. Трябва само да ги смесиш. Няма ядърна философия. Можеш да смесиш брашното само готово брашно, принципно е хубаво да го изпечеш. Човека не знаеше какво означава да изпечеш брашно, аз му изпеках брашното, слагаш го на тиган елементарно и почваш да го бъркаш. И то се... Ти знаеш, ти си имал uh -huh. пицария, знаеш как се yeah. прави. То докато се по кафене, оттам го слагаш, но трябва да престои два дни, за да се получи ферментацията. И точно това се чуех ферментацията откъде идва. Това, което... А, .е. Не го е сложил на Което yeah. мене ме издразни, защото аз не съм се бъркал никога какво сте направили, как сте го направили, това как е, докъде е. Ако видя нещо така тихичко, не искам да ги притискам в това, да се чувстват притиснати от гледна точка на изпълнение на задачи. Вие видяхте, че мога и да готвам, мога такива неща. Uh -huh. И тая боя разбирам в последния, боза, разбирам в последния момент, че правя напред няколко час и ми фана яд. викам, добре, е сама майка му стара, най-палесната точка да изгубим толкова толкова лесно, вече сме на, на етап, в който не нямаме право да губим. И си я досах. И го казах и тогава пред всички. Онзи го изтъкува, че говори и настроям хората пред а, целият отбор. Добре, де, ти като човек не можеш понякога да, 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 нещо да се ядосаш за нещо. И тогава просто как викаме, майка му стара тава трябваше да... Ятно е, че не стана. Ама са, че то обърка, е добре да обърка си, окей, okay. не е драма. Ама ме че изгубихме една точка от нищо. Въпросната Uh, хранилка. Еленска хранилка uh -huh. да. Ей, Богу. Цитирам, цитата ей, Богу. Така. Това бяха едни летви, които са ти донесени летви, готови, направени. Само ти трябва да ги калибрираш, се казва, да ги нарежеш на размер, какъвто си си и да ги захчукаш с Толкова елементарно. Имаш картинка, в която е направена една такава, ти просто трябва да я повториш. Там няма някакво сложно дърводелство. Елементарно. В първи ден, защото те ме обвиниха, че аз не съм им дал съвети. Не, не, и за кули... къщичката за кучета им давах съвети от началото, и за това им давах съвети от началото. Но вече, знаеки, че а, се дразнат на това, че едва ли не аз съм взимал uh -huh. всичко, го правих по-деликатно. И тогава му казах на Андрей, Анди, Uh, ти, нали, сега като да правиш тази работа, вземи две дъски, само ги сложи на земята и на, си, на, си нарисува една форма на земята, без да я е ковеш, да си я представиш как ще изглежда, ако проекцията тя ти е така, примерно, в дължина, ти я сложи е така на земята uh -huh. и виж отгоре къв дъгъла. Като направиш две дъски и ги сложиш виж къв тигъл, по тя ги бележи с моливчето, резни ги оттам всичките други си готов. За мен беше толкова елементарна задача, че викам ти не мога да не объркат. <сък> Нема как да се объркат, това, Е, видяхме какво стана. После като се видя, че няма правят като хората. Те направиха за жирафи. Леко им казах. После момичетата, защото те, там имаше и глазът кадър, който казва Петър ги е събрал в стаята да клевети и също Андрей mm. и Жо. Не, момичетата <съща> отидеха при Петър да се вайкат, защото те се панираха много, че тая хранилка за нищо не става. Те я започват тази тема. аз тогава бях на етап, в който си казах, айди хранилката ми дава метър, майната му ще се оправим. Просто мир да има. Разбирате ли къде е цялата да, идея? Да, да. И тогава пак им казах, има още време, има шанс, има как да се оправи. Тогава Андрей каза, ако искаше преди, аз почвам да се занимавам, храня и мраник, и аз тогава прецених, че спирам, защото ще стане скандал. А не ни трябва. Е, това е цялата история. Mm, добре, Той, интересно. После да стана. Сега стана стана голямата сбърква. Да, ти каза много интересно. А, сцена, момичетата, ако потвърдят, че така, те са дошли при теб, защото са пенкирани. Те, те сели, бяха в нашата стая. А гласа за кадъра, казва. Петър ги е да. Ето, ние тук спорихме с а, Иван. Не, не, че спорихме, но ние му казахме, че то глас mm. зад кадър трябва да се махне. какво мислиш за този глас зад кадър? Uh, при така поставен, той насочва а, много... Ме да, има и гласуване накрая. А... Uh, uh, uh... Трябва да е абсолютно безпристрастен. Ако има глас зад кадър, той трябва да е абсолютно безпристрастен, да няма еди кой си какво прави и също еди кого си. А така, да няма негативна контутация към когото и да е. Давам добре. ти пример. Да. Гласът зад кадър казва, докато едните са отишли да научават нови умения на чершията отново mm -hmm. за наят, Други крият планове и стратегии и а, опетняват името на Сергей и, кога, и разговора какъв е, дават разговора, аз съм основно за и казвам, ние си говориме, коментираме си, то е ясно, с едно в едно смес, то е ясно, че си говорите, какво mm -hmm. се случва и аз казвам, че единственото, което ме преснява, Сергей да не саботира играта. Какво се да. случи две седмици по-късно или три? Сергей да. бялото знаме. Да. И това е въпросното клеветене, стратегии, кроене. Да, да. Значи, ти си То... си върминия, че това не трябва да, да. да го Абсолютно не трябва да го има. Просто не трябва да го има. Ето, дори вчера го чухме това, което гласа за кадър казва. Докато едни се посещат приятелски и си говорят, а хора, има, те хората трябва да разберат, в канатите са били много дружелюбни, се Ма канати са водят с 13 пендара. На тях широко от, около врата. Те много малко им трябва и се приключили. Докато ние влизаме в нашия отбор и виждаме едни хора, които са пред... Все едно са ги изправили пред разстрел. Да. И е страшно. Ти там няма какво си говориш. Колко сте яки, колко готни. Ти веднага почваш да се опитваш да ги подготвиш за играта и за това, което им предстои. Да. И гласа за кадър какво казва? Докато едни се а, забавляват и радва да се видят друг стратегът на отбора явно има други планове и отива Да. А, да, особено в игра, където е семейство едва ли не правят победителя, защото зад кадър е брутално... Не нужен е. Той е нужен, ама не за... Той е за боговете. Могат да се изберат да махнат едно от двете. Аз не казвам, че продукцията не трябва да движи по някакви линии играта. То ясно, че трябва да го прави. Тя, това е работата. Но така трябва да бъде правилно това нещо, че да е минимална на месата, в смисъл uh -huh. а, трябва геймплея да бъде оставен в огромната си сила на играчите, защото така наистина се, може да видиш реално какво ще се случи, ще се развие. Аз uh -huh. знаех, че той, тия удари, които ми ги правеха на мене по време на сбирките там пред с двата отбора, този Другарски съд. Знаеха защо го правят. Чисто телевизионно име е окей, okay, чисто да. да видят как ще реагирам, дали ще се срина, дали аз ще почна да реда наред. Да, М -м. получава се, случва се ама, действие. Ама правейки го това, ти даваш много сила на другия отбор. Другия отбор, просто и той доизвява най-силния играч, примерно. И то е ясно, че ти като бутнеш фигурата, дето е водеща, те са на жертва другите. И тук вече идва нечестния елемент. И затова, според мен, тия неща са излишни. Или ако ги правиш, ги прави ги от двете страни. Примерно, както мен ме гласиха говорне, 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 еми аре направете кои на други двор. Кенана, ти защо на Теди така се държи с нея? Защо унижаваш? Защо еди какво си правиш? Или защо ти избухваш по този начин? Правете го там, то другарски съд. Ако mm. ще го правим, ако искаме да сме обективни. Да, ама то е оправдан. Няма цел да. да са обективни. Дискусията К... е да. друга. Просто имаше много неща, които бяха за мен много Пошли и имаше наистина неща, които трябваше да бъдат дискутирани. Просто трябваше да бъдат дискутирани. Uh -huh. Да. Ти обмисляш ли да ползваш оградата, а те питам и теб нас много ни хареса този елемент малката оградка, където можеш да комуникираш с другия отбор, от който зависи, кой ще бъде номиниран. Разбира се, че знаех, че това е силно стратегическо оръжие, от само като влезах, знаех, че това е силно стратегическо оръжие. Но, а... сега тук малко ще прозвуча над мен, като не видях капацитета. Като ги видях и физически как са, не ми беше нужно. Uh -huh. Просто не ми беше нужно. Защото нямаше какво да, да подривам там. Те сами идваха при мене, Те не го даваха. Иванка си мисли, че играва двойна игра с мене и аз разбирам. Е много готвен, аз Иванка, Иванка си я харесва uh -huh. много. Ма тя идва да си говори с мен и тя си мисли, че успее да измъкне информация от мене. <съх> <съх> тя не знам... Само, че пък тя, тя е, да... искаше да не я <съх> Тя искаше май само да не номинирате. Не знам а... дали искаше да мъ... измъква информация. А тя не разбра, че ние, като разбрахме, че тя има дразнител някакъв тази. Mm -hmm. как, как, ще я номинирам? <съх> да, Няма да, я номинирам. Да, да. Нека си там да има проблеми. <съх> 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 но проблема с оградата беше друг. Проблема, че от нашия, От uh, наша страна имаше хора, които с доброволно отиваха да снасят ценна информация за отбора. тя Та е така доброволно, приятелската е еми, да. Това е проблем. Също, е, това това вече е, е, трябва е, е, проблем. да ги следя. Част от тях. Аз, Аз, съслязата... Аз началото ги следях. Даже няколко пъти го дарах това дете да викам бе момчета. сега не го правете това, тук идете там за тегло. Все пак играй, играем. На състезание сме. Е, какво ще видят? Какво ще видят? Ще ни бият с една точка и... Не е добре. Yeah. Така че оградата винаги е присъствала при мен като стратегически елемент. Но ви казвам, защо не го. Не ми да, беше основа. А, а разчиташ ли на древни стратегия? Примерно там, когато ти излезе Салманаха да четеш нарочно, това нарочно ли беше отвън? Не, не. Не беше ли на no. Аз бях сигурен, че това нарочно го правиш. Да. Там беше най-удобно за защото и свети с ти се имам... То свърши работа тогава. Келабо... Явно е свършил. Ей, фърляш, Яв... е, е и за жупел. подслушването може да. да говорим там, дето да. ти да, да ги слушам. Не, ще не ще не е да, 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 да. Е слушам. Да. Много... Да. Беше много забавно. Да, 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 ти Абе, ти си на война, значи а, а, всичко а, има си термин в военното дело, и той се казва: Разузнаване. Mm, да. Ми, то ти е много важно. Е, виж, мрата, те просто канатица те виждаха като най-опасен и най-силен и а... искаха да те махнат, на всичко възможно. Даже всъщност, това накрая последните атаки на Кенани или последните две седмици uh -huh. твои. Ми те свършиха от някаква свършика, работа. Как бе, те и колко много също, работа свърши. И колко много... също разправя, трябва да го махнете изобщо. И накрая, когато елбетите се объркаха и го направиха, защото за мен това е объркване, защото сега виждаме какво се И за се случва, колко не съм ти отговорил на въпрос, защото исках колко да махнеш, ще говориш. Да, само да довърша. Да. най-накрая се поддадаха на целият този натиск. Mm -hmm. Плюс дето викаш и от продукцията и от това и те изгониха Канатица са окей, okay. те са супер. Това, което направи канатица, беше най-рисковата игра, обаче тя проработи. Защото ти да звикаш най-силния, примерно, един от силните играчи постоянно на арената, ти си рискуваш твоите хора. Mm. Да, ще го бутнеш в един момент, ама ти може да загубиш десет жертви. Обаче при тях проработи, виж, това беше да. за мен е най-необичната победа. стратегия. Победа, да. беше много да, Да, проработи, Мево, браво. И ти много проработи. често вътре не го приеш. Викат, ай, те чак сега започха да играят. Играта чак, когато сетиха да викат там за на Алманах идея. Преди това не го, не им признаваше Но... толкова. Не, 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 аз им го признавах. Не, не е да не съм го признавал. Но те правяха много други грешки. В смисъл такъв много буба, има... емоционално го карах на много моменти. Което не. за мен беше проблем. Но. Какво ще ти каза за Оманаха? Да, за Оманаха. За Оманаха хора. Ако видите някой да чете Оманах, това означава, че човек, ама няма нищо, какво да прави. И му е бати и кефа, той си почива. Значи Оманах да четеш, ти си по почивка. Райко. А... Къ... Затова не ме виждахте много да чета Оманах, защото нямах време. физически нямах време. Така. А Оманаха направихме и друга грешка. В началото решихме, това е пак стратегическа грешка, да се разделиме манаха от 400 странци, да се разделиме на няколко групи от хора примерно и да ените да четат от първа до 100, другите от 100 до 200, трети ага. от 300 до 400 и да, да го разделиме на части, да може да ги имаме, защото евентуално не сме тройки а, в, а, uh -huh. на манаха от имането, да и все пак да има знания. Да. И какво се случи на пари, Аз почвам от 100 до 200 на всички въпроси от първо до 100%. И до някакви неща, които ти не си ги чувал, ама никога. Различи, примерно, а, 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 Иван Вазов би спасил Лески от. А, м, а, да, това е а, много. Бил, ката, от катастрофа. Да. Това нещо е би трябвало да е доста известно. А, да, защо? Не сме го го чували никога това нещо. Mm -hmm. А това е факт, който ти само е сега го казвам и вече всички го знаят. Как ще забележиш, да. че Иван Вазов и, да. и Лески са имали такава ситуация? Ама, като не си го чувал, не го знаеш. И като го прочетеш, ти е абсурдно. Да, много абсурдно нещо. Така не че звучаш. ние с Манаха имахме такава. Такъв момент, се... Но не е било стратегическо да се показва, че чета е Манах. Просто ми беше удобно там. Аз даже си мисля, че нарочно го правиш да ги дразниш просто. Не. Така да изглеждаш, че не, се забавлява с теб. А това да. с подслушването беше. А, аз кова и права нещо и момичетата готват на това. <къх> <къх> и ги чуват, че се чуват по-говорите и обсъждат кой ще викат на И ми го казва това нещо. И аз като ми казва, че се чува, Отивам да сядам, да чувам. За мен е важно това. Да. И не ми пука как ще ми този подслушвач. Не хора, играем игра, ние сме на война. Да. Ние трябва да съхраним нашия отбор. Как ще ще се получи в канатите според това? Чакай малко, много избърза. За а, кое избърза? Там много за да скаш, да, да, това да, е много добър въпрос. това е много интересно. Това Си, го. Го. а, в, а, в а, шпионите на, а, на Сунза, първия шпионин uh -huh. от най-важните е разузнаването. Uh -huh. Пращаш, ако нямаш кой да пратиш да ти разузнай, отиваш ти. отиваш uh -huh. Ти и слушаш. Така че естествено този прием не да го ползваш е добър. И това сме го Да. Само преди това, Коко, какво искаш да кажеш за Коко? колко, когато ме ти изпращаш... Дето искаме да, да. да Коко. Да. Как това да не искаш да отстраниш Коко? Това, това... Не, не, е да е въпрос, не, да. това е най-доброто. Под въпрос не Да, да, аз дори си, си мислех, че то ти е добре, че момичетата Браха грешки много. И пак се случи mm. това, което исках аз. Това говорим за 11-ти плик, когато отваряме 11-ти mm -hmm. плик. Да, за него. Знайки, че вариантите... Вие разбрахте ли, че аз знаех какво ще има в 11-ти плик един ден предварително? Ама mm. не ми го е никой. Следвах ки и логиката на играта, аз вече знаех, бях 99% сигурен какво като отворим плика ще прочетем. Mm -hmm. И беше едно към едно. И другата ми грешка, която направих, мислики си, че хората съждават с моите с моята глава. Ти пак вече с... на 11 ти цикъл още не си разбрал, че не е така. Еми ето, виж, грешка, признавам си. Събирам ги сутринта, им кам хора. Според мене, като се отвори 11-ти плик, ще се случи това и това и това. Ние трябва да вземем решението предварително да се подготвим и да го обсъдиме. И тогава се запали една страстна бомба, тия жени поводяха да го на Теди или Лили. Какво ви представят Теди или Лили? Там имаш универсален боец Павел, мускул до мускул, почка до почка. Mm -hmm колкото и да му е моя необознана, силата е сила и то сериозна. Младост се възстановява Ведна. за 5 минути се е възстановил. Имаш Коко, който е бегач на дълги разстояния с гените на Юсейн Болт. Да, да им говорим, и че е популист. Отделно да е популист. Да. Отделно има много добър, много харизматичен. Доста опасен за финал. И за финал опасен. Уху. Това е истината. Не, това е истината. Да, да. Е нарисуван да се... И те са ми ясни двата избора. Един от двамата, ако един е се номинира, другия. Да, помня го този скандал. Жените много си държат. И добре, да и че при си малко време на време и така. Прегришки. Предчувствието и имам усещане. Уж без да Да. Ах, те за стига усещания. Ама да те, пак страната, те, е, те е стратегически за тях по погледни си. Остава само една от другата страна, което означава, че само една, по ня... ще може ама да бъде една дуел така. от нас. накрая може и мъж също жена. Е,ма те не го знаят. Не съм сигурен дали не го знаеха, май го знаехме вече. А, тогава няма лайк. Няма никаква лойка. <рък> ама ако не го знаеш, има много лойка. А и другото, което е. Те никой не правеше сметка, че бях няколко хода пред всички. Така е. Така. Аз знаех, че ако остане една жена някъде, ще направят развестен в футболите. Mm. Mm, да. Няма, няма вариант. Да, да да, срещат, да, да, да. Ще така, да, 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 а, ние Добре. го то, чакахме това. То, мис... Мис... не, на сценарно има ОК. Да. окей. И знах, но, че ако има да такъв дисбаланс, те ще не. напроменят нещо и тогава въобще не е оферта. Така, е, но аз тук за само главата на момичетата. Те въобще не са се пак... сетили за това нещо. Да, това ти кажа. Те го гледат, остава една Те го гледат, момиче от другата страна, което означава, че само една от нашите ходи на дуел. това е бейсика, мъжа. Да. Има и тогава, ако ето тук ме дразни, защо не нямаше пак тази дискусия, тип другарски съд, защо не питаха колко защо махна Павел? Като говореше няколко седмици поде, че Теди трябва да си ходи. Ето, това, това въобще изобщо не е в uh, сторилайн, да То не е в сторилайна, това mm, къде ще го Аз даже не помня. Ами питайте го защо, колко, защото реално гласа на колко гони Павел. то ами, той ще кажа, че той е по-откъсно с нас и това той казва, че чувства по-близка Теодора и затова гласува също Павел. Ами, да, толкова го това. Той не стана тогава 50-50 и да, и да, пи, да, 50, 50, да изгони, изгони. Не, да не стана 50-50 те, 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 те реално те го изгониха, Павел. Да. Но идеята е следната. Той говори няколко седмици подред за това, че Тери трябва да се гони. И тук, колко и това не са лични неща, не нападам колко лично по никакъв начин. Uh -huh. Просто ситуацията е такава. Павел беше заплаха и за тях. Те знаеха, че дойде ли момент, в който трябва да се изправят с него, е проблемно. И те си разчистиха играта. И аз не ги обвинявам. Да, ама те не са. Ама в що не им се зараха тия въпроси? Това не е в този сторилайн. Аз съм процент, аз няма го направя. Аз тия а, хора до момента да... не съм ги показвал нито в един момент като стратегически настроени и сега изведнъж да държа а, стратегическа. Бе, да, го накарам някой да ви обяснява защо стратегически е направил нещо някой човек, който Два месеца вече не е казал една дума стратегическа. Това не е. А, Иван и си обичат популизма много. Те... Е... просто тогава това. то беше ясно, аз какво става и той ми беше ясно, че ще Кажи сега да. в канатица как ще, ще се оправиш. По-добре от обед се може. Е, е, е сериозно ли така? Да. Те, те нямаха лидер, това е така. Ще ти обясня защо. я? Първо те са много първични. Там ще избухват скандали и ще се потушават скандали. Почти съм сигурен, че те ще тяха да оценят качеството ми много бързо, и щяха да ме имат дори като много ценен играч. И нямаше да има дори момент, в който, знаеки си, че те са кьопави тук там, но са първични, всичко се казва на момента и няма скрито по uh -huh. Мисля си, че може би в Канатица моята игра ще е много по-лесна, за да върва напред. Но ако сега трябва да избирам между в от двата отбора, да, е, това... винаги филбетица. А, ясно ми. Обети се mm. на сърцето. Не сме да. си служили отзад, ама нищо. Това е, yeah, защото бълень. си злодей. Това <сът> е <сът> <сът> Но... Да, я знам аз, когато си фанал, плева е колкото и да е тъ... Как бих се бих бил аз Знаеш, в не, не съм сигурен, защото там много характери ще яха отначало да скочат срещу теб. Никога нямаше да тръгна да игра с теб. Кенан никакъв шанс <сът> да тръгне с теб. Лили никакъв шанс се Аз пак точно обратно си мисля за Кенан. Не, не мисля. Не, човек. Аз не Аз мисля, че Кенан и Петър ще ха да бъдат приятели. О, Ти не можеш, аз мисля, те не че, че той ще ще да е в градската коалиция. Там О. при нас и Иван и такова, те ще с него и той ще, ще се разбира добре с тях. Аз ще, okay? да ще да направя цяла коалиция. Нямаше да ги развива на градска и селска. А. Това ще ми е цел номер една. Дори и това, това да е, е окей, да това не пречи на Кинан и Петър да са приятели, аз си а, мисля така. М... Не... Това е че има борба за власт, така да го кажа. Не съм много сигурен, Дотръщ. щяха да се разберат някъде. По-опасни по са такива като Жоро и като Андре, отколкото като Кинан. С Петър и Кинан в началото предричам, че щяха да се скарат един-два пъти и после щяха ще застане да. много приятелско. Да. Много. Да. Не знам. Докато тези, които мълчат през цялото време, за да не пътя, те, те най-са най опасни. Те дърпат. Аз те съм му... съгласен, те са по-опасни, но не мисля, че той ще да постигне същия статут на за цар, това, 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 не знам. канатица, за който не... беше в обетица. И Ма, тогава това, е... не знам дали ще му се получи по-добре. Може би по-добре, това, това, което е да, това не се знае, но това е Той мисля, че ще е цар на То По-опасно и трудно да си царя. Бъд, е, някой път е по-лесно е, да Ето, не Това да е нещо, което много хора си мислят, че аз не съм осъзнавал. Аз знаех колко голяма мишена си слагам още от ден, е, но mm. аз знаех, че като се изправя отпред на отпред, всички стрели първо а, първо да е, първо. че не се Много съзнава. хора си мислят, че едва ли не, това ми е било самоцел да съм цар. Дали има някакви хора, де си мислят, че има някой по-интелигентен от теб в Елбец? Е, сега това хората му... Аз да, е. това аз го казвам, да ако някой има от обеца, ми се разсърди, на мен ще се сърди. Да, така <сърът че... <сърът> аз не мога да се сета, смисъл... Но <сърът> ще е, да е интересен експеримент, ако бях попаднал в канатица. Ще да. Mm. Интерес дали ме е минало пресъкъл, може да ме е минало пресъкъл по някое време, да измислят как да те... Е, не, то нямаше да окей, ако ме... За кого нямаше да окей? на играта. Не, той има предвид с да продукцията да, да, те да. премести. Трябваше да начин. се случи само от самото начало. Е, да, ма, това те някак го измислят. Това вече е тотално различна игра правим. Да, да, да. да. Пак да те преместят също ще е да Не, раз... те са го калибрирали в началото. Съпър с някакъв имунитет да с нещо такова. Е. Ето, примерно с Ванката, аз съм сигурен, че с Ванката много ще да се разбираме. Да, аз така мисля. С Ванката да, ще да се разбирате. С нас също имате голям шанс, ако някакси се разберете заедно да взимате решение. Защото ако ти ги взимаш въпреки нея, тя нямаше да тоста. Да, тя има и тя има много такова. И тя е, върз... тя е Да, да. И тя е малко <laughs> оджин. Така. <laughs> да. Има едно момиче там. Едно... Знаете ли кой ми е най-симпатичен участник от Ханатис? Кой? Предположете. Ти каза момиче, значи. Айде, да, да, е... да ви жокер момиче. Е, е едно момичен пад. Кои са останали? Теди или Лили? Ах, дали е не. Лили няма как да е. Трябва да уя как ще реагира. Не <laughs> мога <laughs> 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 на тази игра не може да ме победиш. Не, е, ти си актьор, това е тегава. Така, си за... първата ми жертва ми е най-цветена. Цвети ли? Да, цвети тя ми е. Цвете е, цвети е, цвети е, цвети е, е голямо е. съдружение. Да, е много е готина това. Да, цвете е много особено. Много толкова е чиста, толкова е яка. Цвете има кефино. Въпреки, е, че спраш. много малко време имахме да бъдем заедно в играта, тя много бързо си тръгна, но цвети нека си ми легна на сърце. Просто я чувствах много добра, много чиста. От камец цвети ми е... Да. И ние сме от щастливи. Цветито е супер човече, същество. Да. За Моника не сме си Ей, да, а -а -а -а. Виш, ха, да! Мале, аз съм. Не, -де -де -де, аз не, а а аз е, от повече е. час yeah. го по просто yeah. чакам. Yeah. Ако си мислиш, че вие сте се подготвили, аз съм се подготвил. Оле, мале. Това е за вас. Ама ние гордо ги минаваме. Добре. Да, ние натурално ги минаваме. Да. Я дай за Моника. Я каже, какво става? Ти преди малко издади без да искаш, че сега не сте заедно. Няма медалионче на обед с Моника. Не, с Моника не сме заедно. Аз го казах вече в доста ефири, това не е някаква тайна. Добре. Това, което видяхте, влизайки в такова предание, вие много добре ще ме разберете, защото вие знаете какво е там. Тоест, в тази среда. Ние влизаме като бели листи. Няма го товар на миналото, няма ги а, очакванията на бъдещето, няма ги предръсъдъците на настоящето. И там чисто първично, чисто човешки, чисто емоционално, нещата избухват много лесно. И много бързо се случват. Ясна част от Моника, бях привлечена още от кастингите дори. Mm -hmm. И това, което се случи между мен и нея, мога да гарантирам, че от моя страна е било на 1000% искрено. Ма на 1000% искрено. Нямаше никаква доза актьорска игра, нищо. Дори моменти, в които и рецитирах Дамян Дамянов. Аз като се гледам, си пуквам от смях, си викам леви, колко съм прост. Кринджа го ли е Къде и ти? Да нямаш да мя, ще рецитираш. Ама то имаше един период, в който тя беше най-готината, най-миличката, най-добричката, изчезва за 15 минути. Върши се друг човек, който не го познам. А я знам тази, коя беше. Друга въобще аура, друго излъчване, искам да хода в Ада, ще хода в Канатица, ще се места, ще си хода, ще си тръгвам. Минават 15 минути същата малка готинка. След 15 минути пак това. И беше някакъв страшен цирк, разбираш ли? И точно тогава беше един драматичен момент, в който тя ще си ходиш, си тръгва, ти трябва да му оставиш, аз да се таковам да и си викам на къла. И аз го мислех, ако ще си ходиш и проблема съм ти аз да ходиш в фата, аз този момент спирам да разговарям с теб, ще държиме приятелската, няма да те поями, няма да усетиш никакво напрежение от мен. Ма стой тук, бе, не да ходиш там, къде е си тръгнал. И тогава затова и рецитирах да мям мя не си Да дай на мен ми беше емоционално и ми беше драматично. Mm. Не е било търсения ефект, аз тук да се правя на Дон Жуан с китарата да я вивада и. Да, и аз съм мисля, че беше стратегически. Аз сега не да. го казах, защото тя тук като беше, тя още не знаеше дали също стои това. Не тя и е до момента нека си остана с някакво такова впечатление, че едва ли не е имало някакви игри. Брат, тут, вие като мъже знаете, че тия неща, като се случат при нас, си се случват mm. много сериозно. Аз това е как, no, че да. днаже... Пабо, той си, това, той да се занимава с теб, всъщност е лошо за неговата стратегия. Ето това, хора, които са знаещи, могат mm -hmm, да го върнат. Аз знаех, че тръгайки да правя това там, uh -huh. двойка, а двойката е заплаха за всички едни no, Абсолютно, да. И аз знаех, че си вкарам пак автогол. Първо, че си вкарах мишената да се правя лидер. Или съм лидер, или не съм литар. ти се закачаш целия с мишени се закачаш от мишени. И аз, пани момент там ще умирам силно с една сервица. Аз го знаех това обаче то. Това човешкото е над тебе. Когато излезнах от играта, след семейството ми, първият човек, с който се чух, беше Моника. Просто с нея се чух. Аз исках да прекарам време с нея. Прекарах, видяхме се, били сме заедно, говорили сме, контактували сме. Но вече а, се връщат реалния живот. Друго. И става mm. друго. Да, да, И тук няма нищо обидно спрямо никой. Моника е прекрасна жена, страхотен човек, но някъде се разминаваме. Това е цялата истина. Да, разбираме, те няма да чувъркаме там. Mm -hmm. Да. Така, то аз при Моника седих ти, докато обясняваше точно там, как ти обясняваш прагматично, нали, тук, mm -hmm. очевидно, това, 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 и те викат, ама аз го чувствам по друг начин и седих, че тя, Моника, го кара много на чувства. Всичките решения. Това <laughs> да, ми е много познато. те в щат uh, нали, I feel like. Историята с кравата. Да, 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 с кравата. Какво е, ме направиш да. с тази крака? леле не, не съм я уста. Тази крава, хора. Можехме много малко хора да се оправяме с нея. Ето тук имах синка на копито от тази крава. Там е, да, да. Тази крава не беше луда. Тя беше психично нестабилно луда. <laughs> тя беше много за Значи, принципно, кравите, ако ширите, те правят едно движение, е такова движение, много лекичко. Но ето такова да го покажем пак за камерите. Не. не, е като конете, къчове там да те шибне да. задно салото. Тази крава праше Удар назад, удар страни, удар наляво. Меси бе. Абе, страшно ме. Там се хтад, крава се дои, като хванеш копата с едната ръка. Хванеш вимето. В момента, в който и пипнеш вимето, вече почва ръченица шопска, много сериозна. И почваш е, така да я гониш. Тук църкаш, тук гониш с копата. И в един момент аз знам каква крава имаме. Гледам, Моника влезва под кравата. И тръгва да, да, посяга да я хваща. Аз знам какво ще се случи в следващия момент. Да. Как да не я спра? Има друга крава, която е спокоен крава. Ходи там, дой. Добре, знаеш, когато тиеш в Stars, оставай хората си дуят каквото си искат. И да, се, се се занимай, да се Не се занимавай да се трепат. Да, знаеш, че монтажа е опасен, Всичко да. отива към тебе после. Знаеш, е, че монтажа ма... е опасен. Не, Знам... не остави хората и да дойдат. Ако, ако забелязвате нещо в момента, виждате ли, че има една, по една крава в отбор? Бяха <съп> по две. Според то тук няма по една крава. А, а, ди, а диванетата ги няма. Значи, казвам да. ти... А знаете ли пък... Тая крава, щом павката, дете се занимава с Животни, те имат животни, развеят бялото знаме, вика, тази крава ще ни изтрепе тук. Тази крава не става задоене. И аз достава Моника. Не мога. Чисто човешки ме е страх, ме беше страх. Ай, трябва, да сигурно, грубо, ще остава. Да, да в което и да е друг жо? Коя зоя си, а кажи и тук ни я знаем. <с dafür> да, да, лъв. Лъв е, не го го познахме. Коя каза, 80? Я да те видим. Маймуна. Маймуна ли си? Маймуна, да. Маймуна. Маймуна си, лъвска, да. Лъвска маймуна. да. Да. А стената ми е май възни. Направо кажи където в кой град си роден и на То, коя да се върши. Той Велинград. Велинград 11 часа. Той има ли значение по града? Аз много не да, съм, Да, кой? има, а, значение. Велинград 11 часа. Коя дата? 5 август. 5 август. Добре. 80-та година. А, така. Вече да, някой няко е не, не да казам, няко е луда фенка ще няко направи, ще ще направи на, та, на а, карта а, и ще ти я прати. Пращайте ти му направо на Петър. Долу ще има линк с Инстаграм. Ти yeah. какво си ни подготвил? Че ние горе-долу метахме всичко, а и то между другото... Чакай друг, да мина, аз мога си да Дай, да дай по твой списък. Нещо имаш ли ни питаш? Защото имаше много интересни моменти. Да, ако нещо сме... Да, ако сме важно. Така за първи път се случва. Някой да дойде толкова бързо. Браво, Петър се е подготвил и за надкаста. Веднага ви казвам едно много интересно нещо, дето ме обвиниха, че едва ли не. В момента, в който започна да говоря на Валерия, на Ваше Величество, О, аз се ме прикотвам. Да. На я ли Цялата Там история е бас. бас да, тя го Цялата Е бас. А, да, тя, го тя казва. ми казва, ако паднеш на бас, ще ми казваш Ваше Величество. Да. И аз от този момент, като ми кажеш, ми кажеш, ваше, ще не ми трябва да падам от баса, аз ще ти no. казвам, ваше, защото ми е готино, no. защото е ташак и защото е готино. И оттам, като почнах, ваше, вижте, ваше, вижте, това ми беше забавен момент. Mm. Никакво такова прикоткване не е имало. Това си беше просто един бас. Да, Ама вече. Това е проработило, ти кажеш. Тя каза, че почна да те чувства някакси по друг начин. Значи, супер. О, добре, че съм говорил от този списък, защото има нещо, което изпускате. То е много важно. Кое? Играта с виното и за въпросния е сумалиер. Uh -huh. О, да ето да. Ето ти... тук, искаше върху вместо Анди да. Ви слагам да веднага черна точка. Защо? Защото Анди не каза, аз съм сумелиер. Е... Каза, това е сумелиерска работа. Той не е сумелиер. Е, да, да той е. Ама вие казвате, е... той на сумелиер, петър ще му какъв как е такова вина. Mm -hmm. Реално какво се случва. Биват познати три вина, от които едното вино го познава Приси, едното го познавам аз, другото познава Анди. Чисто по телевизионно не излезе така. Често се да Завъртя се интрига. Но реално това беше ситуацията с играта с виното. Да. И, и там. там пак се опитваше да има някакъв такъв ефект, който. Да, то е ясно. Но защо? Те постоянно ще ги пратят. ти трябва да го очакваш, знаеки какъв си. О, да, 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 да. аз не такова, се изненадвах. Не се изненадвах. Всяко едно реалити, в което и да беше влезал, даже в някои доста повече ще да си тия неща, защото във фермата ги правят по-малко да. в нея с другите ради. Е, Щеше да има много сигурно, насочване към тебе, много сигурно. провокации, много монтаж в тази. Ама аз го приемах много лично в това предаване, не го приемах като другите предавания. Аз в другите предавания, повярвайте ми, ще съм много, много повече крачки напред. Много неща. Но, е, тук има нещо, което ти си го казвал, че съм подкрепил преднамерно Ванчето. Никога не е било това. Ванчето? А, ванка, там, когато се Ванчето кога? имаше моменти, в които тя беше много паднала долу. И им беше много гадно, защото гледах какво правят. И когато е бях на оградата, ай, се ми казва, веднага, че спокойно всичко ще не, че се направи. Mm -hmm. Не е било преднамерено, преднамерно, човешки. Аз даже седу, не го помня това вече. Жама беше, да. защото виждах, че те много я е мачкаха. Наистина, верно. Те пък и брутална мачка. Такова гадно. И ние да, това А, да, били да, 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 да. И водещите даже тогава. И, и, луна, и мен е чисто човешки, не ми е окей. Okay. По-много се аз сега бях недоборен. Е не, аз също бях. Мен беше тъп, защото тя беше зле толкова зле, защото не вярваше в себе си и те след игра тяка сбърка нещо. Сега... Иван или Андрея идват и казват, еми вие mm -hmm. тук, зле най зле е ванчето. Вижте сега, ванчето ми е душичка, ама ми е мания. Не трябва да бъде там просто, и, това е. Иначе, Когато си поверва, не беше това. Навънка всички са яки, вътре те дето пречат, пречат. Не, само тук аз. Mm -hmm. mm -hmm. твоето. Ама тя ванчето не пречи на вас. Ама, ма, Вие не, трябва да я държите да, ама, вътре. Ама, ама и кои, това да си говорихме, чисто човешки елементи, Да, си намеси... мачкаха mm. и този лечеш, Тис... че тя се чувства да. ужасно от това. Те кои я мачкаха дори нейните да те подкрепиха. Е, те нейните я мачкаха. Кенани, кенани мачках? хорки бяха брутални. Ту кенане ви да ги да. за да. Да. Кенаница... О, ето веднага намерих нещо, което е много интересно и трябва да се кажа. Добре, че съм си ги от тия неща. Да е. Дуела, в който имахме кубилици и ябълки и хвърляне. Помните ли го? Дето ме направиха... Ябълките плайка, с Сергей, да. За... взех uh, поста с турбички. Да. Бил съм си търсил от най-лекия пост. Да. Кога е това? Много хора. Не, аз там сте... ти разбрах логиката. Разбираш да. ли, какво? Ти не знаеш като турбита да. наистина колко се фърлят, на колко далеч. Те се оказаха да. много лесни, но можеше да. и да не са толкова можеш лесни. Се и са Ама и не ми беше това най-водещата логика. Най-водещата логика ми беше, че знайки, че Присяла ще виси на награда и не се знае колко време ще отвиси. Те ръцете тя няма да си ги чувства. Какво на турбички да прави? Mm -hmm. Тя реално може да, да, да изгубим играта само от това, че тя на, на нея ръцете си туш. А те реално тя... И така и стана. И добре, че mm -hmm. тя беше на ония пост. Mm -hmm. Естествено, че аз ще да ги влача ония гюлета без проблем и да а, а, взимам ябълките. То е ясно, че тя да го направя по-бързо от нея, примерно. Uh -huh. Тя не се справи въобще с тя дори се справи наравно с Сергей. Почти да, там има, да, се да, и там имаше yeah, то аз това, за това да. И засипах. Да, да. Ако да. Не беше паднал, Но, пача, е жо, чистата логика моята беше, че не може да... Жена, която е висяла часове наред на тая града, ръце, на ръце основно, после да на нейната точно с ръце. И като е бях видял на куката, как хвърляше куката там, като играха клетката на разметаването. Това да, беше като... доста недобре. Е като видях, че един... едно правилно хвърляне, а... е... да рискуваме ли? Не, прав си. За тогава да. сме съгласни. Това Почти... И най-малко ти не знаеш, те ви казват, трябва да хвърляте турбичка в да, на Ти мама. не знаеш къде точно Тя ще. Тя може на... да е много далече. Да. И това ви е буквално най-решащият да. елемент, точно като това с прашките да, и Жор. Всичките тия неща да, са много тънки. са mm -hmm. неща... много И винаги са подценявани, брутално. Mm -hmm. А другите две, който и е да е по-бавен, няма да има толкова много на Тия неща, ако запецнеш. Може да Отива цялата игра. 16. Да. Цялата е... си като, като жоро на прашките. Пак да. също. За 5 същи тя свършва. Да. Колкото и нас си му дал, свършва играта. Да. Това е елемент, който е като пъзъл в игрите. Ако имаш mm. пъзел, който mm -hmm. няма решение, няма значение колко си да, предния. На. Ако да. не можеш чисто да сваляш лойката, губиш битката. Това е един елемент, който цялата битка. Mm. Не, в, тия, тия моменти много хора ги подценяват. И трябва да разберат, че има много подценени игри, които винаги са решавали дуелите и от тях са си тръгвали хора. Просто, да, така да. е. Това ли е? Само това ли има, това има ли още добре? нещо, което се стърми? Гордо, всичко и сме го минали. Е, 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 е 11.45, 2 часа и е 45 минути. Е, е. Доволен ли си ти от uh, това, което преживя и това, което видя? Е, макар, макар, че трябваше да стигнеш до финала. Благодаря. Uh, доволен съм от всичко, което се случи. Наистина аз казах по-рано в разговора, че нищо не се случва случайно просто. И най-гадните неща, които yeah, се случват, kind of yeah. има сречина. Винаги е така. Но дори съм доволен и на лошите неща, които ми се случиха. Допуснах много грешки. Нека хората не си мисли, че се мисля за перфектния. Допуснах много грешки. Ако не ги бях допуснал ти грешки, ние нямаше сега да си говорим реално. Uh -huh. Друго от Примерно. Но, но съм изключително щастлив, че имах късмета, защото си трябва и доза късмет, да ми се случи това приключение. Защото това приключение, тази утопия, в която ти попадаш, по никакъв начин никъде не може да бъде пресъздадена. Така е. Няма как да си го направим колкото и пари да имаме. Да, да така е. Само, само в тия реалити шоута може да го Единственото, тук, ако сте ми гледали визитката, това, което аз го влезах, надявам се да съм успял да го покажа, че добрия пример преди всичко е водещото. Защото като поставяме нещата над Чистото его да спечелим, да сме победители, игри и състезания. Ние преди всичко сме едно общество. Ние живеем в една България, в която България виждаме, че има проблеми. Това беше моята мисия да се опитаме да покажем добър пример. И то добър пример, не с популистски изказвания, в които ние да крещим патриотизъм. Както тогава го бях формулирал патриотизъм на маса с шишераки и парче сланина. Не! Ние, България, трябва да си носим в сърцата тихо, чисто. Не е татуировките след Левски Ботев и точно mm -hmm. така, а не с татуировки на пръстите. Mm -hmm. Така че, благодаря на всички, които ми дадаха този шанс. Това беше чудесно за завършване. Да. И ние благодарим. Благодаря да, на, Петре, на вас. Петре, Направихме такъв и на теб ти епизод, благодарим, че не да беше на гости. Това готимто. беше от нас най-чакания гост от Елата. фермата. Елата. Благодаря. Благодаря Много беше приятел. интересно. А е. Изключително приятно. Чао, Елата. чао хора!